Добро утро! 5 минути преди 6. Аз, Христина Христова, Румен Йовчев и Павлета Терзийска ви събуждаме с пожелание за усмихнат и успешен ден. Иво Бързаков е някъде по трасето. Всеки момент го очаквам да се присъедини към нашата компания и да не даде обяснение защо и тази сутрин го няма. Но важното и любопитното по света и у нас ви обещаваме да научите именно от нас в следващите 3 часа. Ще се опитаме да ви разкажем различни истории, но няма как и днес да не говорим за COVID-19 на фона на някои притеснителни новини, свързани с партиди вакцини, които причиняват здравословни проблеми. Има ли за какво да се тревожим? Тук ще бъде Богдан Кирилов, директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. С тази тема и свързана днешната ни анкета, питаме ви. Имате ли някакви притеснения с вакцинирането? Тук говорим както за здравословни, така и за чисто организационни. Гласувайте, коментирайте, питайте. Очакваме ви на нашата фейсбук страница, която започва. Последвайте ни в Инстаграм. Там също може да ни пишете. Габриела Гаврилова седи всичко, което днес имате като въпроси в нашата фейсбук страница. А сега и към новините в днешния ден. Добро утро, Христи, добро утро и на нашите зрители. Отново попадение на полицията в Казанлък. Разбита е лаборатория, оранжерия по-скоро за марихуана. Подробностите след малко ще имаме пряко включване с Десислава Петкова оттам. Иначе коронавируса и днес ще присъства, както и при тебе, като основна тема. Над 3000 са новозаразените за последното денонощие при направени над 17 000 теста. Ситуацията в страната е доста тревожна. Както и ти знаеш, близо, т.е. 7 в някои области ситуацията е изключително сериозна, има болници с изчерпан капацитет, а 7 области са и срещат трудности заради малкото останали свободни места в болниците. В този ред на мисли Джо Байден призова американците отново да се вакцинират, а до края на този месец 100 милиона ще бъдат вече вакцинираните в Съединените американски щати. Там уверението е, че има достатъчно ваксини, но за Европа това също е проблем. Между другото, вече има и непотвърдена информация за това, че Европейския съюз продължава да изнася ваксини, въпреки недостига в страните тук. Та и това ще коментираме малко по-късно в предаването. Иво, започваме в 5.55. Първи сме. Надявам се скоро това да е вече в навик и да си заедно с нас на откриването на предаването. Матча почва, когато съдята дойде. Ама няма го и още съдята даже. Еми, ти си страничния съдия. Павлете, четвърти. Ще има наказание, червен картон, усещам ги, натам вървят нещата. Първо предупреждение за къснение, второ предупреждение. Ще те обявят за расист, защото съм с малко по-тъмен тем. Така, окей, да започнем от там, където започна румбата. С това, което каза за лабораторията с канабис, доколкото разбрах. Да се надяваме, че това не е лабораторията, в която инвестира преди няколко месеца Дейвид Бекъм за канабис. Той инвестира в подобна така. Подобно мероприятие. Да, медицински цели. Това няма нищо общо. Все пак в някои държави знаем, че това е разрешено, но да. Не и при нас. Да, точно така. Иначе, в спорта какво ще видим? Разбира се, ще обърнем внимание на мачовете от Лига Европа във вчерашния ден, които БНТ излъчи. Манчестър Юнайтед спечели своя двубой. Арсенал също постигна победа срещу Олимпиакос. Разбира се, ще има и малко по-така леки теми, които ще засегнем в социалните мрежи. Разбира се, ще обърнем внимание и на темата, свързана с Аржентина, където десетки фенове излязоха да протестират, за да искат да се разбере как точно е починал Диего Армандо Марадона, голямата аржентинска легенда. Първото по време е сега, второто по време след няколко минути, когато трябва да се отново тук, за да коментираме социалните мрежи. Виж точно в колко часа е това обаче. Както казва Любопенев, ние сме силни в продължението. Така, погледни точно кога трябва да бъде свирен този матч. Павлета, какво ще бъде времето днес? Много спортна терминология тази сутрин, не съм толкова компетентна. Но по отношение на времето, добра новина, затопляне днес, температури между 7 и 12 градуса в следобедните часове. Освен това и по-малко облаци, въпреки че към момента облачността се увеличи, но тя е средна и висока. Валежи днес не ни очакват, но пък доста динамична ще бъде следващата седмица. Но подробностите веднага след новините в прогнозата. Павлета, по-на съм, че си засада там. После ще ми обясниш някои термините. Така, ние продължаваме закачките рано сутрин. Така е, с добро настроение се събуждаме. Надяваме се, че вие също останете с нас до 9. Денят започва. Денят започва в петък. Въпроси и отговори за ваксините. Гост – директорът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Как ще се отрази поредното затваряне от дома на учениците от 5 до 12 клас? Директорът на Регионалното управление на образованието за София град Ваня Кастрева. Сколко ще поскъпне годишният технически преглед заради задължителния екостикер? След трагичния инцидент с алпиниста Атанас Катов на К2 –
какви са грешките и поуките. Разказ на участници в зимната експедиция. Как ще работят фитнесите и какви мерки ще предприемат от бранша? Маркирахме ги в началото на предаването с Румен. За съжаление, отново COVID-19 ще бъде в фокуса на вниманието ни. Що се отнася до ситуацията в някои области на страната и ситуацията с вакцинирането. Затова и в днешната анкета на нашата Facebook страница ви питаме, имате ли притеснения свързани с вакцинирането? Отговаряте, пишете ни. Този въпрос е свързан и с информацията, която, знаете, достигна вече и е доста тревожна за това, че нови партиди на една от ваксините са блокирани в някои европейски страни и няма да ги използват заради новина, че причиняват определени здравословни проблеми. Същата партида вече е използвана в нашата страна. Та всичко за това има ли от какво да се притесняваме и защо всъщност и Европейската агенция по лекарствата продължава да казва, че няма никакъв проблем с тази ваксина, така ли е наистина? Ще обсъждаме малко по-късно в предаването. При това обаче един сюжет от Русе отново свързан с COVID-19. Пенсионерските клубове в града отново отвориха врати, но заради страха от коронавируса в тях се събират само по 2-3 души наведнъж. Възрастните хора наистина трудно преживяват социалната изолация. Преди пандемията в залите на Центъра за социална интеграция и рехабилитация на Фондация Трета възраст се събираха по 50 души на ден. Сега посещенията са по график, без групи. Ограничено е и времето за престой, не повече от 2 часа. В центъра идва индивидуално преопределен специалист, при определен график. Обаждаме им се предварително, за да не става струпване, за спазване на противоепидемичните мерки. След това се проветрява, дезинфекцира и след това влизат останалите хора. Въпреки че се страхува да не се зарази, Иванка Георгиева идва в центъра заради процедурите, които и правят рехабилитаторите. Имам нужда от разтривки тук около врата и идвам през ден тук. Направям си каквото трябва и толкова си заминавам. Възрастните хора трудно преживяват социалната изолация, но се примиряват с наложените мерки. Повече от 10 години как съм посещавам тук. Много ми е приятно, много ми е хубаво. И сега, кога дойда, няма никой, с кого да говориш? С тях. Не е хубаво, но кога да направи? Това за тях е изключително трудно, защото те са свикнали и имат нужда от общуване, защото иначе са самотни и стоят в техните домове. Почти всички възрастни хора желаят да се вакцинират. Някои вече са инжектирани с първата доза. Вакцинирах се, за да бъда здрава. Но аз винаги съм искала и никога не съм мислила, че няма да се вакцинирам. Само първа доза, на 5 май ще се поставя втора доза. Заради увеличената заболеваемост от COVID в Русенска област се очаква пенсионерските клубове и центрове отново да затворят врати. Има голяма вероятност наистина да се въведем локални мерки. Преценени сме от скока, с който влязохме в червената зона. За последното денонощие заболелите в областта са 103, 11 пъти повече от оздравелите. Обещахме ви, освен сериозните теми и злободневните, такива, които ще коментираме в предаването, разбира се, да усмихнем деня ви, особено за началото на деня. И Иво Бързаков има тази задача, що се отнася поне до спортните акценти в социалните мрежи. Да. Комедията в социалните мрежи е голяма. И трагедията понякога. Ами и сигурно. Да. Да гледаме малко по-оптимистично на линковете, които сме подготвили. Добро утро на нашите зрители отново. Да започнем с линковете, които сме подготвили. Да, не са тези, но... Това е свързано с по-сериозните сюжети, които след малко ще продължим да коментираме. Надявам се да може да видим първия линк, за да се ориентирам към... Кой точно ще ни стартира? Малко като в тотото. Кое ще бъде първото число? Валери Божинов вчера така стана любимец на феновете с едно свое дарение. Той откупи тази купа, която Левски реално бе загубил, така да го кажем. Трябваха доста сериозни финансови средства, за да може тази купа да бъде върната в клуба и в клубния музей.
Ето какво написал Валери Божинов. Купата за нас е чест. Трофеят от 2009 година се завърнал дома. Спечелиха го Гонзо, Бижутера Йовов, Гошо Петков, Живко Миланов, Дарко Тасевски, Владо Гаджев, Жоазиньо. Да, изрежда още футболисти. Жоро Христов е един от тях, Зесо Ареши. Останалите момчета с старши треньор Емил Велев и Даниел Боримиров. Тази купа реално е от далечната вече 2009 година. Една от последните купи, които влязоха в витрината на Левски. След това, знаете, доста така трагични моменти за синия клуб на футболния терен. В доста финали Левски бе от губещата страна. Един от тях бе през 2018 срещу Славия. Последният всъщност, който Левски игра в опита си да спечели голям трофей в българския футбол. Не успя да го стори. Валери Божинов. Между другото, едно малко така известен детайл за него е, че Валери Божинов през 2014 година се включи с немалка сума и в организирането на юбилея на сините. Това не е чак толкова известно, но е дал повече, отколкото други така по-признати сред левскарската общност хора са дарили в този случай, които не става дума тук за финансови невъзможности на тези хора или финансови проблеми от тяхна страна. Просто Валери Божинов не веднъж е показвал, че има голямо сърце и винаги ще помага. Да, много е коментиран заради личния си живот, това, което прави извън терена, това, което прави в социалните мрежи, но когато стане дума за такива благородни инициативи, Валери Божинов винаги се включва и помага. Федерер, той поднови кариерата си след доста дълъг период от време, в който бе контузен, завърна се на най-високото ниво в тениса, но не помнеше някои правила от основните, така, от основните правила в тениса, дали има 25 секунди между разиграванията, попита съдията, позволиха му. Ами нормално е да позабрави вече Федерер, той се беше отдал малко на почивка, но и подготовка за завръщането си, въпреки че на 40 години, това в матча с Даниел Еванс. Той изигра още един матч вчера, ще разберете малко по-късно как и завършил той в спортната емисия. Ще акцентираме върху това, което направи Федерер, но феновете му го посрещнаха. Виждате как са разредени феновете в Катар, за да може да има все пак някаква публика и атмосфера на трибуните. В тенис турнирите забелязваме, че все повече фенове се появяват по трибуните. В Australian Open имаше фенове, макар и в един период от време да нямаха възможност феновете да бъдат на трибуните. Спомняте си, до полуфиналите в рамките на една седмица заради нарастващите заболели в Австралия в този период. Да, при спазването на противоепидемичните мерки това няма причина да не се случва. Само едно продължение на нещо, което с теб коментирахме вчера в предаването. На една пресконференция детенце беше попитал Федерер защо го наричат как? Коза, овца, какво беше? Гот. Да. Сега, една жрител веднага след това ни писа с уточнението, защото ние тогава не можахме да кажем защо е така. Той самия се засмя, Федерер не можа да обясни защо. Ама оказва това се, че е най-великият в историята. Той е съкръщение, да, окей. Така. Ето това не казахме вчера и за това го дължим сега да го обясним. Най-великият в историята, да. Greatest of all time. Да, ясно, това е съкръщението на най-великия в историята. Не го казахме, защото мислих, че е ясно. Ами, няма как да е ясно за всички. Нещо, което ти знаеш, Иво, не означава, че нашите зрители знаят, така че с това обяснение от вчера като продължение да го кажем. Може сега да го сложат, има, продават прясно мляко с коза, могат да го сложат като лик на него. Аз лично съм си правил опита да сложа мой лик. Очевидно, това не се да кажа, получава не да ви кажа честно. Не коза, едно съкръщение, което да, наистина окей, не е знам много добре. Окей, да. Знам много добре, но в социалните мрежи, например, Бапе беше пуснал снимка на Кристиано Роналдо и използва емотикона козичка. За да не го пише козичка. Добре. Според очевидно него, разбира се. Очевидно е популярно в тези сред футболните среди е добре. Доста популярно. Да. Иначе, гледаме едно клипче на Юнес Белханда. Той така има много голяма уста. Виждате го, яде тук някакви неща, които му даваха съотборниците. Но в случая не говорим за това какво яде Белханда, защото той беше изгонен от Галата Сарай заради голямата си уста. И причината за това е, че коментира състоянието на терена на Галата Сарай след равенството с Сиваспор. Каза, теренът трябва да е по-добър, за да играем така, както искаме. Това не е нормално. Клубът трябва да наеме най-добрите експерти и да си върши работата. Това не е нормално. Футболистът през уикенда, това го коментира през уикенда. Иначе ръководството така му каза да се интересува повече от клуба си, отколкото от постовете си в социалните мрежи, Twitter и Instagram. В случая Instagram. Виждаме, той така на едно клипче публикува преди време, което имаха възможност нашите зрители да видят, но доста голяма уста имаше в този случай и това му коства място в Галата Сарай. Беше изгонен. Така не е лоша кариера направи в Галата Сарай. За 4 сезона, 19 гола и 19 асистенции имаше Юнес Белханда. Между другото, той ако дойде в българския футбол,
ако се гонеше в българския футбол за подобни неща от отборите, то струва ми се, че доста отбори щяха да са с намалени състави. Президентите също можеше и да изхвърчат. Защото постоянно се коментира времето, дали е топло, студено, терена, наклона, преди време, преди години на един матч на ЦСКА в... На острова беше да, също един има обяснение, различни. Непретенциозен съперник, Любо Пенев така обясни, вижте наклона на терена, има денивелация 3-4 метра, хората ще се сетят за какво говоря и се смееше тогава. Вика, това е на крива нива, само където има оградки. Нали? Еми, беше си прав човека, какво? Много колоритен. Иначе, така, феновете на Барселона бяха смразени от това, че Лионел Меси може да напусне клуба преди няколко месеца. Сега изглежда щастлив. Но публикуваха в страницата на Барселона една много така интересна скулптура, да го кажа. От лед, която е емблемата на Барселона. Много красива. Виждате на така ултравиолетова светлина, ли е това или някаква виолетова светлина. Изглежда изключително красиво. Това само няколко часа след като Барселона отпадна от Шампионската лига. Меси нямаше късмет в този матч, въпреки че игра доста силно срещу ПСЖ. Но явно в Барселона се съсредоточиха върху други неща. Ами да, доста неприятно. Разбира се, пореден такъв епизод, който трябва да преглътнат феновете на Барселона. А тук спазват ли се противоепидемичните мерки, понеже кажа, че на тениса доста добре се справят? Въпросът и отговорът е ясен, риторичен. Така, бурна кръв. Бурна кръв имат аржентинците. Не, веднъж сме го виждали както по трибуните, така и на терена. Поне с маски. Хайде, ако ще си го говорим така, поне с маски и шалове. Повечето. Сега у нас беше въведено правило само с маски да може. Да. Окей. Защо гледаме тези кадри от Аржентина? Виждате лика на Диего Армандо Марадона на един от барабаните, тъпани. Не ги разбирам много-много тези неща. Но феновете протестират и искат да се разбере каква точно е причината за смъртта на легендарния футболист, който почина на 25 ноември. Спомняте си, че бе обявено тогава сърдечен арест. Демек бе обявено, че той е получил инфаркт. Впоследствие така започна разследване срещу неговия доктор. Дали той е помогнал на Диего Армандо Марадона, колко се е забавила линейката, бяха повдигнати обвинения на доктора, дали е давал необходимите лекарства на Диего Армандо Марадона, в какви отношения е бил с него. Темата продължава да бъде актуална в Аржентина и няколко месеца след като Диего Армандо Марадона почина. Да се надяваме, че все пак няма да се преекспонира с смъртта на голямата легенда на аржентинския футбол и световен шампион за 1986 година. А ще се разбере защо той си отиде от този свят. Да не се надяваме да не е човешка грешка. Разбира се. Продължаваме да следим и този сюжет, въпреки че той няма скоро да очевидно да намери своя отговор. Сега обаче продължаваме с още нещо, което, както вече казах, ще бъде акцент и в днешното ни предаване, а и в новините по света у нас, и това е напълно нормално. Що се отнася до организацията на вакцинирането. Знаете, електронната система за записване на вакцинации стартира от вчера и тя измести така наречените зелени коридори. Да се вакцинират вече могат само хора, регистрирали се в платформата. Така обаче темповете на вакцинация спаднаха, защото много хора не се явиха. За София в системата са се записали около 30 000 души. Много от тях са посочили, че искат да се имунизират с РНК вакцина, която в момента не е налична. Саня Обретенова беше от първите вакцинирани, но не е доволна. Не, аз исках с РНК да се вакцинирам. Ами защото много шум се дигна покрай AstraZeneca и просто внесе смут за мене. Кое, дали е добро и дали има ефективно ще има после. Ще си сложите от друга? Сигурно си. Тоест, не държите да е специално Pfizer. Искахме, но по-добре да е AstraZeneca, отколкото никаква. За април все още няма потвърждение за една от ваксините, каза на днешния брифинг здравния министър и поясни, че така е много трудно да се направи вакцинационна стратегия. И искаме да правим планове за бъдещето, искаме да направим стратегия, тогава когато не ни казват какво ще имаме в страната и кога ще дойде. Ето това е истината и трябва да я знаят хората. И аз искам да имаме от всички ваксини по 500 000 дози от всяка една от тях, по начина по който сме ги заявили. Ама не идват.
Пред Пирогов имаше и хора, които искаха да се вакцинират без да имат записан час, но не бяха допуснати. Други опитаха да вземат мястото на някой, отказал се, но и това не беше възможно. Оказа се, че на по-възрастните пък им е трудно да работят с подобни електронни платформи и търсят помощ. Даже помолих се на мъче, по-добър с компютрите, да не запише, и така успяхме за първия ден да се запишем. Не толкова спокойно се случваха нещата във Варна. Десетки хора чакаха пред имунизационния кабинет в регионалната здравна инспекция. Някои от тях бяха дошли за първа доза и имаха час, но се смесиха с такива, които чакат за втора доза. По новините, което казаха, беше, че сминаваме на втора вакцинация, ама не са казали за часове, че трябва да проверяваме и да идваме в точно определен час. Чакахме час навънка в студа. Просто ни третират ужасно. Няма никаква информация, никакъв ред. Ще ни пренасочват от едната врата до другата и ние бегом ще се състезаваме за вакцинация. И във Варна се оплакаха, че работят под капацитета си. В 5 ДКЦ, например, работят 2 лекарски и 2 имунизационни екипа за 4 човека. Иначе в РЗИ от 92-ма записани в системата са дошли 92-ма. И още един конкретен казус с проблеми, свързани с вакцинирането в Сливен. Голяма част от заявилите желание да се вакцинират в случайно избран пункт са били пренасочени към други кабинети. Те избрали да се вакцинират в най-близкия до тях и удобен пункт. Системата ги одобрила, но се оказало, че това е кабинет на семен лекар, който може да вакцинира само своите пациенти. Ето защо РЗИ ги пренасочил веднага към други кабинети. Вижте още. Стефка Василева се записала за ваксина още в първия възможен ден. Избрала кабинет в поликлиниката, до която живее. Получила и потвърждение за успешна регистрация. Ние го избрахме не защото имаме някакви лични предпочитания или отношения, защото просто там беше като близък пункт и с време, което ни устройва ранни часове. Преди дни Стефка разбира, че пунктът, който е избрала, е на общо практикуващ медик. Доктор Велева била изненадана, че освен Стефка за ваксина при нея са се записали и други хора, които не са в пациентската и листа. О, проблема е друг. Проблема е, че ние не можем да отчетем тези хора, които имунизираме към здравната каса и след това да бъдат включени в регистъра и да им се издаде сертификат. Кабинетите на семейните лекари не са включени в електронната система за имунизация, обясниха от Здравното министерство. Проблемът в Сливен е, че Здравната инспекция в града е въвела в системата стари данни, съобщиха от Здравното министерство. Затова се наложило пациентите, записани в на практика несъществуващия пункт, да бъдат пренасочени. Това преразпределение се наложи във връзка с две неща. Едното от тях е възможността за оползотворяването на максимално на многодозовите флакони ваксина и възможността на общо практикуващите лекари да обхващат лица от техните пациентски листи, за да може това да намали напрежението върху тях. Така, вместо в най-близкия пункт, се наложи Стефка да посети РЗИ за ваксината. За нашия град не е чак толкова трудно с разстоянието и идването. Просто се озадачихме. От Здравното министерство съобщиха, че проблемът в Сливен е решен и всички около 80 души, записани за ваксина в кабинети на лични лекари, са пренасочени към други пунктове. И към другата тема, която разбуни духовете, според Европейската агенция по лекарствата, държавите могат да продължат вакцинацията с AstraZeneca. Агенцията е наясно, че датските здравни органи са спрели имунизацията с вакцината срещу COVID-19 на AstraZeneca. Това се казва в съобщение, казано пред медиите. Според експертите на агенцията обаче няма основание да се смята, че вакцинацията е причинила тези състояния на кръвни съсиреци и емболия, за каквито случаи се съобщава по-рано в Дания и в Австрия. От Европейската агенция по лекарствата съобщиха, че досега 5 милиона европейци са били вакцинирани с AstraZeneca. Между тях има 30 случая на тромбози или емболия. Агенцията извършва проверка на случаите и ще излезе с позиция. Дания съобщи днес, че спира поне за 2 седмици имунизацията с AstraZeneca като предпазна мярка, докато разследват случаите на тромбози и един смъртен случай.
Най-важно е да се открият и проучат внимателно евентуални рискове, свързани с ваксината. Затова намирам за правилно решението за прекратяване използването на AstraZeneca на този етап, докато не разполагаме с достатъчно медицински основания да продължим вакцинацията. Разтревожена съм колкото всеки друг по този въпрос и потенциалните последици, но е рано за заключение. Норвегия и Исландия също временно прекратиха използването на ваксината, а Италия блокира дозите само от една определена партида. Вчера това направиха и други 4 държави. Австрия беше първата, която спря използването на ваксини от една партида, докато разследва смъртен случай на ваксиниран пациент, починал вследствие на белодробна емболия. Въпросната партида на AstraZeneca съдържа 1 милион ваксини, разпределени в 17 държави, сред които е и България. Българските власти смятат, че няма основание за прекратяване на имунизацията с ваксината на AstraZeneca. Получихме 31 200 дози на 12 февруари, като почти всички от тях са приложени. В допълнение извършихме анализ на съобщенията за нежелани лекарствени реакции, които постъпват в агенцията. При нас няма информация за такъв тип събития. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов каза днес, че партидата ще бъде спряна в България, само ако агенцията по лекарствата препоръча това. Това, че някоя държава е спряла партидата в държавата си, символизира загриженост, но не и медицина. Защото нямаме ясно и точно заключение, че тази партида е причината за тази нежелана лекарствена реакция, свързана с фатален изход. Ще кажа още нещо. От друга ваксина в страната, преди повече от месец, няколко дни след поставяне на ваксината, в България също имаме фатален изход. Но нямаме доказателство, че това се дължи на ваксината. Няма опасност за здравето на хората. Тази партида може да се прилага тогава, когато Европейската агенция по лекарствата каже спрете тази партида ще бъде спряна. Според министър Ангелов, тези съобщения обезсърчават хората и намаляват желанието за вакциниране. И сега поглед към времето, което ни очаква днес и разбира се към онова, което продължавате да ни изпращате на нашата Facebook страница, за което ви благодарим. Да, точно така. Имаме зрителски снимки, които ни бяха изпратени тези дни. Започваме с снимки на Тодор Главшин от село Метковец, Монтанско. Виждаме, кадрите са от сряда сутрин, когато започна валежната обстановка в страната. И по негово описание, това са първите часове на снега там, около 6:30 сутринта и около 3 до 5 см е била снежната покривка. Следващите кадри, които ни изпратихте, са от Айдемир, община Силистра. Сега ще ги видим и тях. Те са от вчера. Така, ще ги видим ще ги след видим малко. Имаме търпение. Секунди, предполагам и тях. Добре. Хайде, колеги. Цък! Да ги видим. Благодарим. Това е почти, за после обаче. Не. Ще го погледнем и този сюжет, като коментираме социалните мрежи. Да. Ще отговорим и на въпроса, който задава Борислав Димитров. Имаме такава тема, свързана с алпинизма и новата така версия за Атанас Скатов. Благодарим и за този въпрос. Малко по-късно също ще го коментираме. Добре, очевидно сега се... не можем да намерим тези снимки. Може би малко за по-късно ще ги покажем. След малко. Ще се радваме да продължите да споделяте с нас любопитни кадри, всичко, което ви е направило впечатление, свързано с времето и в сутрешните часове, така че ако ни изпратите сега нещо, ще го коментираме след малко. След малко да. Така, по отношение на температурите тази сутрин, наистина важно е да обърнем внимание, че е доста студено. Към 5 часа най-ниска беше температурата в Шумен, минус 8 градуса, в Разград минус 6, минус 5 в София и Стара Загора. Облачността над страната
гъстотата се увеличи, но все пак все още има райони тази сутрин, където е ясно и при това положение, при изгрев слънце, се очаква още малко температурите да се понижат, като например в Разград, където още веднъж да повторя към 5 часа тази сутрин беше минус 6, но е възможно в следващите часове температурата там още малко да се понижи. Валежите вчера в страната спряха, въпреки това все още има места, където и снежната покривка се задържа, като към момента тя е все още най-дебела във Враца 7 см, 8 в Шумен, в столицата е 2 см. Така че това са условията днес навън. Разбира се, заледени участъци. Трябва да бъдете предпазливи, ако шофирате рано сутринта. Особено сутринта, да, можем да го кажем. Да. И едно важно уточнение и предупреждение. Все пак предполагам, че нашите зрители, някои от тях ще се направят планове и за туризъм в планините. Този нов сняг какво доведе? Точно така. Висока остава лавинната опасност извън обработените писти в ски курортите. Трябва да бъдете предпазливи. Нормално, динамична обстановката там, особено днес, тъй като ще духа и силен, а по най-високите върхове на Рила и Пирин и временно бурен северозападен вятър, но там също предстои повишение на температурите днес в следобедните часове. На височина 1200 метра максималната ще е 6 градуса, на 2000 метра около нулата. Показателно е дори и че тези сутрешни минимални температури днес на Мусала към 5 беше минус 6 градуса, на Черни връх и Ботев минус 8 градуса, т.е. по-високи температури спрямо тези през изминалите дни. А в курортите след обед температурите пък ще са положителни. В останалата част от страната максимални температури днес между 7 и 12 градуса. А причината е, че един топъл атмосферен фронт този път, с който е свързан обаче с дълбок атлантически циклон, се приближава към Балканите, ще окаже влияние на времето и в нашата страна. Вятъра ще се обърне от югозапад, ще нахуе малко по-топъл въздух и повишение на температурите, което, както може да видите, ще продължи и през предстоящите почивни дни. С надежда поглеждаме към събота и неделя. Да, за почивка. Но само да кажем, че макар и за кратко валежите ще си дадат, поне обилните валежи, ще си дадат почивка през почивните дни. Макар че на изолирани места в западните и планинските райони е възможно да превали и слаб дъжд. От днес температурите започват да се повишават, затоплянето продължава през почивните дни, максимални температури тогава между 12 и 17 градуса. Още в понеделник обаче нов средиземноморски циклон ще донесе по-обилни валежи от дъжд в цялата страна. Въобще като цяло, следващата седмица ще бъде доста динамична с серия от циклони, които ще преминават през страната. А вече да имаме възможност да видим и добро утро от Снежен Айдемир. От вчера сутринта Атанас Атанасов ни е изпратил тези кадри. Добре. С това да прекъснем за момент, защото след малко всъщност ще продължим с още сюжети от социалните мрежи. Здравейте отново, уважаеми зрители. Казах ви днес Богдан Кирилов, директора на Изпълнителната агенция по лекарствата, ще бъде мой гост в минутите след 8. И ще го попитаме нещо много важно, защото и вие задавате тези въпроси, особено унези от вас, вакцинирани с дози AstraZeneca. Има ли повод да се притеснявате, свързани с това, че в някои страни точно тези дози, тази преди да бяха блокирани за използване за известно време? Затова и на днешната ни анкета ви питаме, имате ли някакви притеснения, свързани с вакцинирането. Било то свързани с организацията, било то някакви здравословни след вакциниране и така нататък. До момента гласуването как върви, повечето от вас имат определени такива притеснения. Ще погледнем и към въпросите и коментарите ви малко по-късно в предаването, защото наистина днес искаме да бъдем полезни с отговорите, които ще получите. Още повече, че вакцинирането продължава и то се надяваме с все по-големи темпове. Още повече, това именно уверението на властите, че може да се справим с пандемията. Ще прочетем само няколко мнения. Разбира се, че се притесняваме, пише Иванка Иванова. Вчера моята майка се вакцинира с AstraZeneca и няколко мои приятели също. Представете ли се какво е на всички хора, които чуха за случая в Австрия? Относно очакването за ваксината, ще ви споделя, че майка ми е записана при личния си лекар от месец и половина, когато звъня, все няма ваксини. Много еднотипни са казусите, малко повече за тях и в течение на предаването.
Сега ще ви покажем и злободневните теми, неща, които едва ли ще ви учудят отново. В Разград е този случай, за околовръстното там става дума Александър Александров, но този лунен пейзаж, ако не ви кажа къде точно се намира, може да си го припознаят и много други хора. Отдавна очакват там ремонт, очевидно. И очевидно това в момента не е планирано, поне не виждаме такава подготовка. Но се надяваме, както и зрителите и хората, които много коментираха тази публикация, между другото и сами може да видите, че наистина това трябва да се случи. Някои от тях бяха доста забавни. В Разградско две села, помни, че сами се асфалтираха някаква отсечка. Да, така. И с асфалт втора употреба даже виждахме вече на някои места. Скоро и тук, скоро и на тази отсечка. Доста иновативни хора, да. С шега, но тук сякаш имало бомбардировки, между другото, в този участък. Така. Може да го взимат от този черпан, който го махат и да го слагат там. В отсечката от черпан, да. Стара Загора. Добра идея, иновативна. Сега трябва да се използва. Сега дали някой от АПИ ни гледа? Как мислиш? Иво намери решение на да. Проблемите. Ето Иво даде такова хубаво решение. Добре. Може като консултант да ни ползват. Консултант по проекта 7000 лева. Толкова ли ти е тарифата? Е, сега. Идеята е моя. Идеята е отивам само да си я патентувам. Добре, истинско безумие в квартал Кръстова Вада, Даниела Колева. Какво точно я възмущава? Може би са няколко нещата, но основното, което виждаме е как се проектира, може би, строителство на нов блок. Ами то там по принцип няма кой знае колко разстояние между блоковете, пък виждате сега, ако това наистина се случи или се случва. Аз не знам тези хора в блока в средата. Каква точно гледка ще имат? Да. Следващия апартамент. Да. Доста близки отношения ще между съседски. С прозорците. Да, с гледка към 140 квадрата апартамент. Да. Но за сметка на това, пък цените на жилищата в тези райони на София са умопомрачителни. Да, някои са платили сигурно за хубав пейзаж през балкона. Да, в началото. Преди да се появи едно гледки, и после обаче след една-две години нещата се променят. Само да помогнем хората да си слагат пердета. Или що? Кива под дебели. В любимият ни квартал Геомилев. Да, вчера влезнах, разбира се. Аз винаги проверявам дали има някаква нова публикация. Впечатли ме тази публикация на Вики Еланкова, която, разбира се, е актуална. Много ви моля, хора, които имате кучета, събирайте акитата на любимците си. Много така... Не ви ли се е случило да си вървите да е така и изведнъж да попадне? Трябва да се внимате. Много е неприятно. Много е неприятно. Призивът, приветствам го, така трябва да бъде. Жената казва, лесно е, пликче в джоба, навеждате се за секунда, събирате и колкото иска така, хайде да бъдем разумни. Аз имам две и събирам след тях. Разбира се, поздравявам всички, които така наречени кучкари, които наистина така обгрижват кучетата си. Защото много хора си мислят, че да гледаш куче или котка, въобще като цяло домашен любимец е много лесно. Но ние не сме длъжни съответно да търпим да. Тези неща. Не говорим, че и децата си играят на абсолютно такива места. Тук те подкрепям. По-малките деца, които не различават кое е аки, кое е пръчка. Така е. И да. Си играла на такива места, да. Каза преди време. Да. Една полянка. Този клип, да. Не всичко е такова, каквото изглежда. Мислих, че Габриела Гаврилова няма да го пусне този клип. Гледайте защо? Внимателно, изпреварва го и изведнъж се оказва, че всъщност той не е с мотор. Тунингован. Тунингован велосипед. Точно така. И разбира се, отново в някъде в Азия. Е много добро. Но това е заимствено от България. Защото... Аз не съм виждал такова. Аз не съм виждал подобно нещо, но все пак с моторче, велосипед с моторче от тези старите не може да не сте виждали. Да, това е просто еволюция на предната част. Ние еволюираме задната. Добре, добре. Да, и физиономията е много добра, но както и да е, нека да ни я коментираме. И още една група, която аз винаги следя, винаги проверявам преди да съм на социалните мрежи, забелязано в Пловдив. Поредното безумие на някои от прелезите. Опитах се да разбера кой е. Те много си приличат, да. Но тук отново виждаме двама доста нетърпеливи шофьори, които се опитват при спуснат прелез да преминат. Съвсем наскоро в Пловдивско имаше един инцидент точно на прелез. Той да е само този. Постоянно има такива инциденти. Да. За съжаление, хората това не е самоубийство. Спират, това е... Колкото и да бързаш, е изключително рисковано. Сега виждаме, че тук прелез е в сравнително добро състояние. Може бързо да се премине. Има такива, които наистина си е препятствие. Но все пак,
каквото и да е оправданието, не може да бъде по-добро и по-важно от живота. Пак казвам този случай, знаете, една от жените беше много тежко пострадала. По-дълги бариери явно трябва да се слагат. По-дълги бариери, за да не преминават действително. Сега, тук не става ясно дали те не са при загасени, може би изчакват, може би бързат да преминат, но така не, че дори в тази ситуация, в която са застанали, пак е опасно и е предпоставка за пътно-транспортно происшествие. Не, проверих коментарите, никъде не става ясно къде точно е този. Самия факт, че реално те в момента, според мен, шофьорите не знаят откъде идва влака. Дали от ляво, дали от ляво, от близката или от, ясно, или от далечната на тях линия. Добре. Така че пак си е много... С нещо красиво, много странно. Това монтаж ли е, Павлета? Не, не е монтаж. Това е едно оптично явление, много рядко срещано, което искам да ви покажа тази сутрин. Нарича се Фата Моргана. Както виждаме тук, сякаш кораба виси във въздуха над водата. Явлението е кръстено на феята Моргана, която според преданията живее на морското дъно и примамва пътешествениците с призрачни видения. А за да наблюдавате това явление Фата Моргана, е необходимо условие температурата, е така наречената температурна инверсия, при която има рязка промяна в температурата на въздуха и въздухът над хоризонта да е по-топъл от този отдолу. И при тези условия се получава мираж. Така че всъщност това, което виждаме ние, е по-скоро мираж. Колко хубаво. Хубаво, обаче може би и много страшно. Страшно ако си, го забележиш, да. Наистина ще се почудиш дали всичко е наред. С теб дали всичко е наред. Да, точно така. И разбира се, за финал нещо много красиво. Един поздрав. Танц на лебеди. Оригинален. Лебедово езеро. Лебедово езеро, да. В оригинал. Ние със сега можем само да замълчим. Всички може би трябва само да замълчим. Наистина е много красиво. Поздрав романтичен към всички наши зрители в тази ранна петъчна утрин. Добре, продължаваме сега и със спорта. Ние сега продължаваме с една история, която следим в нашия ефир. Неделка Джикова, която беше прегасена от другирания Виктор Дели Гълъбов в Самоков, говори пред БНТ. Жената се възстановява бавно и трудно, а ежедневието ѝ преминава както пред телевизора и в упражнения с своя рехабилитатор. Казва още, че се лекува и с музиката на дъщеря си Радостина Димова, която е изпълнителка на автентичен български фолклор. Пред Иво Никодимов, Неделка Димова каза, че ще се конституира като частен обвинител и граждански ищец по делото срещу Виктор Дели Гълъбов. Вижте още. Ще дойдеш ли в съдебната зала? Ако мога, с удоволствие бих дошла. Защо? Защото няма да мога да издържа толкова време. Не, защо би дошла? А защо бих дошла? Бих дошла, за да го видя и да чуя нещата, които ще каже момчето. Но той до сега нито един път, колкото пъти го виждахме в съда, когато му гледаха мярка, не изрази съжаление за това, което е направил. Еми, явно, след като го е направил, възпитанието му е такова и явно няма как да... Такъв човек може би не съжалява. Но си готова да застанеш очи в очи с него? Да, готова съм. Значи си силна жена? По принцип да. Аз съм силен характер, борбен. Какво те тормози най-много през тези месеци? Това, че не мога самичка да правя нещата, които си правиш в ежедневието. Това най-много ми тежи. И разбира се, контактите с хора, движението. Тоест това, че си разчитала изцяло на себе си и сега изведнъж... Изцяло на себе си, да. Само единствено на себе си. Кой ти помага сега? Кой се грижи за тебе, така да се каже? Ами, майка ми, децата и брат ми. Успяват ли? Разпределят се? Правят си график, сигурно? Да, редуват се, правят графици, които им е много трудно, защото и на работа ходят. Общо, взето трудна работа. Майка ми даже и тя се разболя.
Тя на колко години? 70 години. Тя... Сдигане на тежко. Там в Момин Проход аз бях като труп. И с това дигане на тежко тя из бъбреците отима проблеми и така. Общо взето рефлектира на цялото семейство. Тази история. Сега иначе повече време си в леглото и гледаш телевизия, така ли? Да. Гледаш ли повече децата как пеят записи с тях? Гледам, да. Как ти действат техните песни? Добре ми действат. Сега ли имаш повече време или преди пак си ги пускаш и гледаш? А, непрекъснато си ги пусках и си гледах и преди и сега. Радваш им се? Винаги. Като гледаш репортажите по телевизията за това колко много хора правят катастрофи след употреба на алкохол и наркотици, какво си мислиш? Все пак този човек е бил другиран. Ми, безотговорни са хората, които постъпват по този начин. Дали е другиран, дали е пиян, без значение. А той е бил и другиран, и пиян. Защото до 4 часа сутринта е пил в едно заведение тук в Самоков. Безотговорност. Не може да се качиш на вулана пиян. Ако искаш да убиваш себе си, отиваш в гората, качваш се и караш. Но нямаш право, където има хора. Добре, ти с две ръце си отгледала една дъщеря. Още една. Втора дъщеря. Едната е станала една от най-перспективните изпълнителки на български фолклор. Другата също реализирана в живота. Как според теб се създават хора, които нямат отношение към живота на другите? Ми, когато едно дете не му обръщаш внимание, не го гледаш. Тук, в този случай, на това момче и родителите имат вина. За мен е така. Не може детето ти се прибира, ти го виждаш, ти най-добре си познаваш детето ти. Ако има някаква промяна в него, ти би трябвало, ако си родител на място, да я видиш. Всеки си познава детето, не може да не го виждаш, че това дете се променя и то не е за добро. Когато е за добро, да, но когато виждаш, че се променя по начин, по който вреди и на себе си, и на другите, аз такива родители не ги възприемам. Най-малкото, че и баща му е бил с него, не мога да си представя. Значи, ако толкова не можеш да се справиш, ще му вземеш ключа от колата, ще го поставиш на другата седалка, след като е пил и няма да му даваш да кара. За мен и родителите имат вина, не само момчето. Аз не бих си допуснала детето ми да е, примерно, употребило алкохол и да седне зад вулана. Ще карам аз, ако трябва. Ако трябва, ще се караме, но ще взема ключовете, но няма да позволя такова нещо. От самия инцидент си спомням само до момента, до който отидах, купих си закуска, една баничка. Нещо ми стана хладно, отидах до колата, отключих я, взех си един елек. Облеках си едно лече без ръкави, заключих колата и се върнах. И си спомням, последно си спомням как три пъти се огледах и тръгнах. И след това вече нищо не помня. Денят започва в петък. Въпроси и отговори за ваксините. Гост – директорът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Как ще се отрази поредното затваряне от дома на учениците от 5 до 12 клас? Директорът на Регионалното управление на образованието за София град Ваня Кастрева. Сколко ще поскъпне годишният технически преглед заради задължителния екостикер? След трагичния инцидент с алпиниста Атанас Катов на К2. Какви са грешките и поуките? Разказ на участници в зимната експедиция. Как ще работят фитнесите и какви мерки ще предприемат от бранша?
Здравейте отново, уважаеми зрители. Деня започва в петък с важните теми, които коментирате и в социалните мрежи, свързани и днес с COVID-19. Разпространението, знаете, продължава. Все още на много места ситуацията остава критична. Започва да се изчерпват и леглата в COVID-отделенията. Днес на нашата фейсбук страница ви питаме, имате ли притеснения, свързани с вакцинирането. Провокирани информацията за партиди от една от вакцините, заради които тези партиди, изобщо вакцинирането с тази вакцина е временно спряно в някои европейски страни. В нашата страна обаче то продължава. Такова е и такава и препоръката на Европейската агенция по лекарствата. Оттам уверява, че проблем с тази вакцина няма. И бързам да направя едно уточнение. И днешната ни анкета, и всичко, което говорим в предаването, е с едничката цел да получите максимално достоверна информация. Затова е Богдан Кирилов, директор на Изпълнителната агенция по лекарства, ще бъде мой гост малко по-късно. Без да всяваме паника, важно е наистина да разберете всичко, което ви касае, що се отнася и до продължаващото вакциниране. Пламен Неделев, защо членовете на СИК не ги вакцинираха с вакцината на AstraZeneca? Това е двоен стандарт. Защо тя ги вакцинираха приоритетно с РНК вакцини? Беше отговорено за това, че тогава, когато започна вакцинирането, имаше такава вакцина и беше гарантирана и втората доза преди изборите. Найден Маринов смята, че това е ГМО, а не вакцина и няма да бъде вакциниран. Иванка Иванова, малко по-рано ви прочетох нейното мнение, че наистина се притеснява жената да бъде вакцинирана, особено що се отнася до тези информации, които вече ви споделих, свързано с AstraZeneca. Нека да видим гласуването до момента и да преминем и към останалите теми. Може да продължавате да питате, разбира се, и да гласувате. 50 на 20 са мненията до този момент, свързани с притесненията. Питаме ви и чисто организационно, ако имате такива. Задавайте вашите въпроси. Габриела Гаврилова следи всичко, което ни пишете днес по тази тема. А сега към един казус от Варна. Липсващи капаци на шахти по улиците във Варна застрашават живота на много шофьори и пешеходци. Крадци отмъкват металните решетки навсякъде из града, за да ги предадат на вторични суровини. Вижте. Едно от най-опасните места за шофьорите е улица Девня. В големи участъци от натоварената пътна артерия липсват капаците на почти всички шахти. Някой ги е взимал вторични суровини, но този, който ги е приел, той е виновен. Не който ги е откраднал според мен. Капаци от шахти липсват и по други ключови булеварди във Варна. Според хората е необходимо да се действа по-бързо с възстановяването на капаците, преди някой да е пострадал. Много опасни и ги крадат, дори и да са пластмасови, пак ги крадат. Имам каско, не се притеснявам, се някой ще плати. Обаче не е нормално и не е човешко да се краде и да липсват такива капаци. Мнозина се чудят на смелостта на кръците, защото често шахтите с откраднати капаци са на оживени места дори и през нощта. Много опасно може би, да. Ако влезеш с колата вътре, може да катастрофираш, всичко може да се случи. Капаци от шахти липсват и на такива места, където движението е сериозно, но видимостта по-лоша. Възможни са неприятни инциденти. От община Варна заявиха, че представители на районните кметства всеки ден обхождат улиците, за да видят къде липсват капаци. Служителите работили по сигнали. При установена нередност съобщават в полицията, след което информират и застрахователя, който плаща щетата, обясниха от общината. От днес в Ямбол започва маскарадния фестивал Кокерландия. Заради въведените противоепидемични мерки, голяма част от предварително предвидените прояви са отменени. Няма да има откриване и закриване на фестивала, както и пишното кукерско шествие по улиците на града. Въпреки това, обичаят за сирни заговезни ще бъде спазен при строг контрол за недопускане струпването на много хора на едно място. Но повече за различната Кокерландия в Ямбол тази година ще ни разкаже сега Румяна Стефанова. Добро утро! Добро утро от Ямбол. Намирам се пред най-голямата от 19-те огромни маски, които са емблема на Кокерландия през годините, както и тази година. Те са разположени в центъра на Ямбол. 22-ро издание на Кокерландия тази година. Без прекъсване е този фестивал. Международен през годините. Тази година, както и ти каза, съвсем различен в своята същност фестивал. Няма да има откриване, няма да има шествие, няма да има закриване. Голяма част от
от другите събития също са отменени. Ще останат някои събития, които предполагат по-малък брой хора, които да се съберат, и предимно онлайн излъчване на събитията. Какво обаче още може да се каже за Кокерландия и как ще се спазват мерките и как няма да се допуска приближаването и събирането на много хора на едно място, ще разберем от заместник-кмета на община Ямбол Енчо Керязов, който ще ни каже кои събития всъщност остават в Кокерландия. Добро утро! Добро утро от мен. Да, както казахте, тази година ще бъде съвсем различен празника. За съжаление, съобразяваме се изцяло с становището на РЗИ. Всички масови събития, които могат да предизвикат струпвания, вече са отменени. Така че ще имаме множество събития. Все пак за нас е важно да продължи традицията и това нашия фестивал Кокерландия се прави вече за 22-ри път без прекъсване. Тази вечер от 19 часа в културно-информационен център Безистен ще се проведе концерт на Теодосия Спасов. Разбира се, ще съобразяваме с всички изисквания. 30% от капацитета на залата ще бъде заета. И всички средства от продадените билети ще бъдат използвани именно за изработването на една такава маска през следващата година. На обяд, утре на обяд ще има фотоизложба за 17-ти път на тема Кокерландия и ще бъдат отличени фотографите в тази изложба. Ще бъде така отбелязан възпроизведен празникът обичаят по-точно сирни заговезни, прошка в етнографската къща в квартал Безистен. Квартал Каргон. В квартал Каргон, поставяйте, да. Това ще може да се наблюдава в сайта на община Ямбол. Ще има така онлайн излъчване и гости и жителите на нашия град ще могат да видят, да го наблюдават оттам. Появи се информация, че групи, които традиционно идват на Кокерландия от цялата страна, имат намерение да дойдат. Как ще се справите с този казус, защото групите са големи от по 50 и повече човека? Точно така. Ще използвам вашия ефир на Българска национална телевизия да призваме на тези групи да ни идват в Ямбол. Ние също искаме да бъдем заедно. Се надяваме през следващата година пандемията да отмила, наистина да се направи един хубав празник. Още преди няколко месеца знаете много добре, че буквално от приключване на единия фестивал веднага започва подготовка в следващия фестивал. На съжаление това няма да се случи и призовавам всички групи да ни идват в Ямбол. Също по нареждане на РЗИ, във всяко едно населено място има право само на една кокерска група. Знаете, че миналата година, както и тази година, имахме желание фестивалът да бъде още по-мащабен, именно за това го направихме съвместно и с община Тунджа. Така че във всяко населено място ще има само по една кокерска група. И също така и гражданите и гостите на нашия град ги призовавам, въпреки че така не очакваме наистина струпване, все пак да използват и предпазни маски. Добре, не беше ли по-лесно да отмените фестивала на практика? Разбира се, че най-лесно е да отменим фестивала, но както казах, за нас е важно традицията все пак да бъде спазена. И Ямбулския маскараден фестивал Кокерландия ще се превърне в единствения, който се провежда вече за 22-ра година без прекъсване. А как ще осъществявате контрола на тези събития? Казахте за местата, където събитията са в зали, че ще се спазва 30% от капацитета, а това, което ще се провежда на открито все пак и има възможност за струпване на хора? Най-вече разчитаме хората да бъдат разумни предвид обстановката, която се намираме. Отделно изпратили сме писмо до ОД на МВР град Ямбол. Ще разчитаме също и на Общинската служба спор. Благодаря ви. Да се надяваме, че наистина всички ще бъдат стриктни в спазването на мерките. Само да кажа, че от вчера са отменени кокерските дефилета в 13 села от община Тунджа. От националния кокерски празник Кокерияда Тунджа, долината на кокерите, ще бъде открита само една изложба на кокерски маски в село Кабиле. Тя ще бъде на открито, а маските са прототип на кокерските маски, характерни за различните села, където кокерите играят всяка година преди сирни заговезни. Благодаря ти, Румяна. Да припомним, че и фестивала Сурва в Перник също беше отменен за втора поредна година и заради COVID-19. Така или иначе, виждате, че този в Кокерландия ще се състои при спазването на строги противоепидемични мерки.
Личните лекари в Кюстендилско сигнализират за огромен недостиг на ваксини в региона, заради което не могат да имунизират пациенти, записали се преди месеци. От Сдружението на общо практикуващите лекари в областта са изпратили писмо до здравните власти, за да изразят недоволството си. Но повече за проблема ще ни разкаже сега Антония Сокалинска. Добро утро, Тони. Христи, добро утро от Дупница. Навсякъде в страната личните лекари се оплакват заради малкото ваксини, които са получили, но тук в Кюстендилска област са получени до началото на седмицата едва 850 дози. Или един личен лекар е получил средно по един флакон с 10 дози. Ние се намираме в кабинета на доктор Силвия Стефанова в Дупница, която ще ни каже каква е ситуацията при нея. Добро утро, доктор Стефанова. Добро утро на вас и на вашите зрители. Ситуацията е точно такава, каквато току-що презентирахте. Средно по един флакон на колега, но някои все още не са получили. И аз говоря за от началото на годината, което е крайно недостатъчно и обезпокоително. Вие имате така една голяма практика, около 2500... Над 2500 човека. Част съм от групова практика и общо с моя съдружник имаме около 5000 пациента. Един флакон с 10 дози. Да. Колко от тях се записаха за ваксина при вас? В активният ми списък, за да не губя време, имам 200 пациента, които са записани, а колегата ми около 100. Така че тези хора чакат вече 2 месеца и половина да получат заветната доза от ваксините. Казахте, че всеки ден получавате наистина десетки обаждания. Факт е, че първото тази сутрин... Когато влязохте в кабинета ми, в 7:05 звънна телефона, човека искаше да се запише за ваксина. Така, аз в момента искам да споделя, че вчера получих още един флакон, незнайно защо, който днес ще направя. Поканила съм 10 пациенти след около 2 часа, които ще ваксинирам. Тоест, надявам се вече в края на деня да имам 20 ваксинирани. А от тези 200 чакащи, как избирате? Как избирам? Много трудно избирам. Много трудно избирам тези, които са най-застрашени. Тоест при нас най-важното е риска, който пациент, на който е подложен. Това е. Не избирам приятели, не избирам, не вакцинирам роднините си. Няма нищо лично. Избирам тези, които са най-нуждащи се. Трудно е. Много е трудно. Да не говорим сега това, което се получи с вакцината, с която разполагаме. Искам да кажа, че ние разполагаме само с един вид ваксина. След изключително мощно медийно и всяка вид опровержение на нейните качества е много трудно. Някои пациенти се отказват. Има ли такива приватни? Има, да, да. Вчера, когато сформирахме днешната група, имаше пациенти, които се отказаха. Те казват, че ние ще изчакаме, но няма да се подлагаме на риск, което на практика той не е доказан. Това е по отношение на избор. Да, така, при колегите ви тук в Дупница, как е ситуацията? Казвате, че има някои, които не са получили не дори са получили по един флакон. Нито един флакон не. Моя съдружник не е получил нито един флакон. И не е само той. Изключително малко количество, което аз не мога да кажа как се разпределя от РЗИ. Не вярвам да е по лична симпатия. Не е така. Предполагам, че имат критерии, но какъв е, не мога да кажа. Така, едно недоумение и така подразниха се личните лекари в Кюстендил за това, че имаше мобилни вакцинационни екипи в някои от населените места в началото на седмицата. Защо така се получи? Това е въпрос, който трябва да се отправи към най-вероятното към Министерство на здравеопазването, защото проблема не беше в местното РЗИ. Те са второстепенен разпоредител. А това, което се случи на 9, се е случило на 9 март, аз нямам никакво обяснение. Няма никаква логика някой да идва с мобилни екипи, да вакцинира неизвестно как събрани хора. В големи става въпрос за 600 пациента. Направени са вакцинации и са се прибрали колегите. От тук нататък какво правим? Кой ще наблюдава тези пациенти? Кой ще им направи втората доза? В област Кюстендил един наш колега беше попитал, няма ли общо практикуващи лекари? Ами не, аз може би да погледна към камерата, ако това е камерата. Искам да кажа, в област Кюстендил има изключително качествени общо практикуващи лекари. И това беше нещо, което преля нашата чаша на търпение. Значи ние се молим и чакаме. Не се молим, чакаме. Звъним всеки ден за 10 дози. Идват мобилни екипи, които вакцинират 600 човека, пренебрегвайки ни по възможно най-неприятния начин. Не сме заслужили с нищо подобно отношение. Това е нещо, което ни провокира да потърсим по-широка обществена подкрепа.
Да, точно това беше и повода доктор Румен Алексиев. Алексов, това е нашия председател на сдружението, на което аз съм заместник-председател, да напише писмо до здравния министър и до председателя на Лекарския съюз, защото ние трябваше да отреагираме. Трябваше да защитим колегите си, пациентите си и да потърсим по-активно помощ това нетърпимо положение да се промени. А виждате ли, имате ли усещане, че то ще се промени? Ще се промени. Надявам се, прекалено много проби, грешки се натрупаха и аз смятам, че не се ли промени, нищо добро няма да се случи. Ние сме около 4000 общо практикуващи лекари, аз не мога точно да кажа колко, но представете си, ако всеки от нас прави по 10 дози дневно, това са 40 000 пациента дневно, а ние се радваме на вакцинирани 17 000 от измислени зелени коридори, в които се вакцинират млади хора, които не са най-рисковата група. Един последен въпрос. Ясно ли е кога ще получите още дози за вас? Не мога да кажа. Надявам се скоро. Надявам се доставките. Знае, че проблема с ваксините е на ниво дори Европейски съюз, но при нас проблема е, че е объркан на методиката, по която те се разпределят. Ние сме хората, които трябва да направим ваксините. Моите пациенти искат да се вакцинират при мен, защото ме познават и защото ми има доверие. Мен и моите колеги. Те не искат ваксините да се изсипват някъде на друго място, те да се редят по 2 часа на опашки, незнайно дали ще получат ваксина от хора, които не познават. Така че апелът ми е да се промени методиката, по която се разпределят наличните ваксини. Това е, което искам да... Така, помогнете ми да помогна на нашите пациенти. Моя апел е такъв. Благодаря ви много за това участие, доктор Стефанова. Така, надяваме се, че личните лекари наистина скоро ще получат повече ваксини, а доктор Стефанова днес ще имунизира още 10 от пациентите си. Благодаря ти. Това предложение също ще отправим и ние малко по-късно в нашия ефир, когато тук е Богдан Кирилов, който е част от Националния оперативен щаб. Може би наистина трябва да се помисли за малко по-добра организация от тук нататък. Затова много хора, а и виждаме и лекари, се оплакват. В Карлово и Сопот има ръст на заболелите от COVID-19. Ситуацията там е най-сериозна от област Пловдив. Това бе съобщено на областния кризисен щаб под началника на РЗИ и Пловдив. Днес се очаква да има затягане на мерките в Карловско. С повече подробности включваме Станислава Христозова. Добро утро! Добро утро! Намирам се пред Общински медицински център, в който се извършват имунизациите и реимунизациите срещу коронавирус. Точно така, както каза Хриси, вчера директора на РЗИ Пловдив каза, че ситуацията с разпространението на COVID-19 в Карлово и Сопот е най-сериозна в областта. Най-много хоспитализирани в болниците има именно тук, от този район. Днес се очаква кмета на общината да свика Общинския кризисен щаб, за да бъдат обсъдени затягане на мерките. Също така в района на Карлово идват и мобилни екипи, които да започнат вакциниране на хората, които са трудно подвижни и не могат да отидат лесно до общо практикуващите лекари. Нямат достъп до медицинска помощ. С повече подробности сега ще разговаряме с заместник-кмета на община Карлово Антон Минев, който ще ни каже каква е заболеваемостта за последните 24 часа. Има ли свободни легла в Карловската болница? Да, наистина, както казах ти, в момента има увеличаване на заболеваемостта в територията на община Карлово и община Сопот, която се обслужва от многопрофилната болница тук в нашия град. В момента с заповед на областния управител от вчера е увеличен капацитета на COVID-отделението от 40 на 47, като отделението в момента вече е пълно. Тоест няма свободни легла? В момента няма свободни легла. Това, което се отчита като тенденция, е, че за първите 10 дни на месец март заболелите и приетите в отделение или минали през COVID кабинет са толкова, колкото са били през месец февруари. Това са близо 100 души са минали през COVID кабинет и съответно през отделение. И колкото и много повече, отколкото са били през месец януари. Което показва една тенденция на увеличаване на заболеваемостта на територията на общината. Предстои свикването на Общински кризисен щаб. Ще има ли затягане на мерките в Карловско? Да, днес в 9:30 се свиква Общинският кризисен щаб. Ще има предложение за затягане на мерките, свързани с масови мероприятия, които са по културния календар на общината. Ще има предложение те да бъдат забранени. Естествено, ще възникне въпроса и за носенето на маски на открито. Предполагам, че ще се вземе такова решение за всички.
Знаем, че по отношение на другите институции, като училища и детски градини, там решенията са свързани с Министерството на образованието. Училищата от понеделник ще учат само от първи до четвърти клас, поне на този етап. А за детските градини не ще се обсъди на кризисния щаб. Мобилни екипи от Пловдив също така идват в населените места. Къде, в кои населени места ще започне вакциниране на хората? Да, днес идва мобилен екип, който ще осъществи вакцинация първо на едно от промишлените предприятия на територията на града, след това и в две населени места на територията на общината, Иганово и Христоданово. Като тук основната функция на този мобилен екип е да извърши вакциниране на хора, които са трудно подвижни и такива, които нямат общо практикуващи лекари. Сега към управителя на медицински център 1 в Карлово, доктор Атанас Юнаков. Как върви имунизацията, доктор Атанас? Значи имунизацията е започната на 11 февруари. До този момент са направени 500 имунизации и реимунизации. От 11-ти стартира тая онлайн платформа, за която обаче ние бяхме уведомени един ден преди това. Има ли трудности, проблеми в момента? Да, има и бих искал да кажа, че жителите на общината са 60 000 души, включваме и община Сопот. Ако 10% от тях желаят да бъдат имунизирани и реимунизирани, това са 12 000 имунизации. С нашия ресурс от двама лекари и две от общо четирите ни сестри няма как да се справим. И трябва да се търсят резерви в личните лекари, в другите центрове, в болниците, Сопот и Карлово. Имате ли достатъчно ваксини? За сега да. Заявили сме за неделя още ваксини. Лошото е, че хората не са уведомени, че ваксината е само от модела на AstraZeneca. Идват при нас, искат да бъдат имунизирани с Pfizer и Moderna. Сърдат се за това, че не разполагаме с желаните от тях ваксини, но това не зависи от нас. Колеги, както чухте, тук ситуацията с разпространението на коронавирус е сериозна. Дано мерките, които ще вземе общинския кризисен щаб, дадат резултат, както и вакцинирането на хората, но проблеми с процеса на вакцинация също така има и ще бъдат обсъдени вероятно в един от следващите дни или на общинския кризисен щаб. Към вас. Благодаря ти. След малко още сюжети от нашата страна. Тук ще бъде Иваня Кастрева, началник на регионалното управление по образованието, за да говорим за това как отново някои от учениците ще трябва да учат в онлайн среда. Така че останете с нас. От 12 юли всички автомобили в България задължително трябва да имат стикер с чип за екологична група, а това пък ще оскъпи техническия преглед на колите. Как ще се отрази това ново въведение на шофьорите, ще разберем сега от Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси. Оскъпяването на техническия преглед се очаква да бъде с около 5 лева повече, а новите екостикери ще дават информация за регистрационния номер на автомобила, имената на собственика и екологичният стандарт на колата. Подробностите за новото въведение ще разберем от автоекспертът Румен Дунев. Добро утро. Разкажете ни какво ще представлява това ново въведение. Които ще съдържат данните на автомобила и ще определят еврокатегорията на съответния автомобил. Тези екостикери ще се залепват в средата на автомобила. В тях, освен еврокатегорията, ще има чип. Това ще даде възможност при следващия преглед той да стане много бързо, тъй като пунктовете ще са снабдени с четец. Оскъпяването с 5 лева, с около 5 лева, ще е негатив за собствениците на автомобили, но ще им даде редица предимства, като намаляване времето за извършване на прегледа. Целият преглед ще премине и ще стане дигитализиран, т.е. няма да има хартия. Данните от устройствата, които измерват състоянието на автомобила, директно ще отиват към автомобилна администрация. Няма да има възможност да се манипулират и обработват. Ще даде възможност за извършване на реални прегледи, а не фиктивни прегледи. Има голяма част автомобили, които не са на територията на България. Изпращат се номера и талони и се правят фиктивни прегледи.
вече с въвеждането на тези чипове тази практика ще отпадне. Освен това, при кражба на автомобил, камерите на тол и на каче могат да засичат информацията от чипа и да сравняват с информацията от регистрационния номер. Ще се пресекат практиките за кражба на автомобили. Тоест има си своите позитиви. Какви ще бъдат категориите? Категориите, обикновено автомобилите са записани в големия талон на автомобилите. Когато това не е записано, са определени дати до 2000-та година за категория Евро 1 за дизеловите автомобили, до 2007 година категория 2, от 2007 до 2009 категория 3 и от 2009 година автомобилите, бензинови и дизелови двигатели са в категория Евро 4. Най-високата категория Евро 5 е за електрически автомобили и за плъгин хибриди, като идеята е да се стимулира управлението в градска среда на електрически автомобили. Тук е мястото да отбележим, че всяка една категория, когато автомобилът, двигателът е изправен и примерно е снабден с газова уредба, покрива по-високи норми, то съответният пункт може да залепи по-висока екокатегория стикер и да даде възможност на автомобила в такива замърсени дни да влиза в малък център. Искам да подчертая, че автомобили Евро 5, Евро 6, които не могат да покрият нормите за газовете, те няма да получават по-нисък стикер, по-нисък еврокатегория стикер, ами те просто няма да бъдат допуснати да преминат техническия преглед. Всъщност, нека да покажем къде ще бъде залепен стикерът. Стикера, новия стикер ще трябва да бъде залепен тук, тъй като всичките нови автомобили са с такива стъкла, които предпазват очите на водача от заслепяване от слънцето. И производителът на автомобили автостъкла определя тази зона, която не е защитена от такива лъчи. Там устройствата ще могат да хващат стикерите при много голяма скорост. Освен това, позитива е, че ще се обърне внимание на горивата, тъй като новите автомобили, които са категория Евро 5, Евро 6, за да могат да покрият стандартите, те трябва да използват качествени горива. Така че там ще се повдигне още една много важна тема за качеството на горивата. Нека да кажем и за зоните на ограничение. Какво се очаква? Зоните на ограничение, това е малък център. Приоритет на общината е да пуска информация към водачите своевременно от предния ден, за да се знае кои еврокатегории могат да влизат в, пак казвам, малкия център. Ако даден автомобил има вече направен технически преглед, какво трябва? Ще се наложи ли всъщност нов преглед? Не, системата започва да функционира от 12 юли 2021 година. Т.е. всички водачи, които минат годишен технически преглед, те ще могат да използват. Тези, които са заварено положение, до момента, в който минат нов технически преглед. И за финал да кажем как ще се отрази на шофьорите? Ами за шофьорите, както казахме преди малко, прегледът ще се оскъпи може би с около 5 лева, но пък за всички граждани, за които тази мярка се прави в големите градове, ще могат да дишат по-чист въздух. И за финал искам да кажа, че още интересни теми, свързани с безопасността на движението и транспорта, ще зададем на 20 март от 11 часа през една социална мрежа към бъдещите кандидати в новия парламент. Добре, благодаря ви. От Столична община се очаква да регламентира зоните за ограничение. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, София. Само след секунди поставяме тема образование в нашето предаване, така че бъдете активни в социалните мрежи и питайте, ако нещо ви интересува. Останете с нас.
Така, това са част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Както вече ви казах, поставяме темата образование, защото, за съжаление, заради разпространението на COVID-19 в нашата страна, учениците, някои от тях, отново ще трябва да минат в онлайн среда на обучение. Тук е Ваня Кастрева, началник на регионалното управление по образование София град. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Да започнем първо с данните. Откакто отново се върнаха учениците в София, в клас, колко от тях, а и учители, се заразиха с COVID-19? Реално погледнато, данните показват плавно покачване на тези, които са карантинирани, като причината може да бъде, разбира се, положителен тест или контактни лица. Много държа това да го спомена. Трябва да кажа, че когато децата се върнаха в училище, имам предвид първи, четвърти класа, тези данни, които ще спомена, са през платформата Карантина, където всички директори на образователни институции имат ангажимента да отразяват своевременно данните, които те имат. Така че, когато се върнаха, те бяха под 400 деца, които съответно бяха положителни или по-скоро контактни лица, докато постепенно, особено от февруари и най-вече от началото на март, драстично се повишиха. Мога да кажа, че в края на февруари те бяха около 1400, т.е. около 1000 за този период, но от 1 март насам те започнаха много рязко да се покачват, включително средно по около 100 на ден. За вчерашния ден говорим за над 3000 деца и ученици, които са карантинирани или са с положителен тест. Естествено, много малък е процента на тези, които са положителни. Говоря за около 9 деца на 10 000. Така че... Тоест, повечето от тези, които казвате, са просто контактни. Точно така. Контактни лица, спазвайки методиката, на която Орези и нашето министерство, двете министерства всъщност са разработили. Всъщност, през указанията на Орези всички контактни лица се изолират, така че това се отразява в нашата платформа. За учителите е почти идентично. Те вървят успоредно тези показатели. Разбира се, говорим за малък процент отново, но все пак покачваш се в последните години, в последните дни и последният месец, така че за учителите те са значително по-малко като брой. Говорим за около 150, но пък процентно са малко повече, защото говорим за 17 000 педагогически специалисти. Тук трябва да кажа и нещо друго, което е много съществено. Образователната система по принцип е една от най-дисциплинираните системи, така че спазвайки правилата, съобразявайки се с всички законови изисквания, всъщност се създава една сравнително защитена среда. Кои сега ще мина в сега онлайн трябва обучение? Да кажа, че имаме 35% вакцинирани учители, нещо, което също е фактор, когато говорим за епидемична обстановка. По решение на общинският щаб, по предложението му, директорът на Столична регионална здравна инспекция издаде заповед, с която се прекратява присъственото обучение на учениците от 5 до 12 клас. Това не означава прекратяване на учебните занятия, преминаване в електронна среда. Да, но госпожо Кастрева, нали бяха създадени условия, за да има и дистанция, и дезинфекция, абсолютно, условия в самите училища? Нали беше направен график, по който децата всичко да са там? Това беше така. Тогава защо сега отново се стига до тази крайност? Заради ние няма как да не се съобразиме с... защото води в решенията, това са здравните власти. При тези данни няма как да не се съобразим с разпоредбата на Министерство на здравеопазването. Да, разбира се, така, но попитахте ли родителите какво мислят? Защото педагогическите съвети, нали, също ще взимат такова решение. Аз мога да кажа, че никой не прие това решение с въодушевление. Защото в крайна сметка за всички нас, работещи в системата, е повече от категорично, че не може да има алтернатива на присъственото обучение. Значи всичко друго, да, то е в интерес на децата, то е изключително много труд от страна на учителите и голяма отговорност от страна на семейството. Защото всъщност провеждайки обучение в електронна среда и нямайки живия контакт със своят ученик, от тук нататък
всеки учител разчита на изключителната подкрепа на семейството. Нямаше щастливи хора от това решение, това убеждавам е ви. Но все пак много родители казаха, прави се една крачка напред, след това две назад. Една непредвидимост в тази ситуация. Да, непредвидимост в тази епидемична обстановка, в която всъщност ние сме изпълнители на едно решение. Аз за това ви и попитах, на база на какво е това решение? Това е на базата на данните, които имат здравните власти, на тяхната експертиза. Кой казва, че училищата са огнище за разпространение COVID-19? Моля, нека да не го казваме това. Това дори звучи обидно за нашата система. Ами да, но очевидно, след като първо това се прави... Нека да не приемаме, че и за никой разумен човек това не е факт, че децата са само в училищна среда. Напротив, те през по-големият период от времето са в среда извън училище. И затова в началото започнах именно с това, че нашата система е една от най-дисциплинираните. Както виждате, всички се съобразихме. А не е ли системата, която най-много страда тогава в тази не, ситуация? Точно така. С това съм съгласна. Система, защо която тогава се прави отново страда, и отново този компромис? Прави се в интерес на здравето на децата, защото в крайна сметка... Току-що казахте, че те може навсякъде се заразят. Да, нали? Така е, но как ние можем да не изпълним едно разпореждане на здравното министерство? Аз питам за мотивите, което сте мотивите питали са много хората. Да. Данни, които показват, но факторите за да имат тези данни са извън училище, уверявам ви. Да поговорим за това, в момента наближава все повече периода за различните изпити. Първо, категорично ли все още и какво всъщност е решението за 4-ти и 10-ти клас, така наречените матури? На този етап министърът на образованието и науката многократно сподели, че в крайна сметка няма да има промяна. Реално погледнато, учениците не са преставали да учат. Да, при различни условия. Но всъщност всеки учител би трябвало, разполагайки с достатъчно време, да бъде в крак на своето планирано разпределение на учебното съдържание. Пак ще ви попитам за логиката. Каква е логиката да се съберат учениците на изпит от различни класове, от различни училища, а да не се събират по време на учебни часове? Аз се надявам до тогава да нещата да бъдат различни. Защото сега говорим за две седмици. По принцип, такава е методиката, че данните са в предишните седмици. Надявам се следващите две да имаме промяна в ситуацията. Да не забравяме, че предстои ваканция в началото на април за децата, което пак ще бъде едно време, в което те ще бъдат изолирани и тук вече е ролята на семейството, защото когато казваме неприсъствено обучение, означава отговорност на семейството да гарантира безопасността на децата в училище. Ето тук ще дам един пример. За съжаление, в последно време какво се забелязва през обратните връзки, ние всички сме граждани, които виждаме какво се случва. Децата могат да влизат в моловете с придружител, но те, разбира се, са изключително изобретателни. И когато миловидно помолят някого, бихме ли влезли, бихте ли ни придружили да влезем, нали? Съответно, те влизат заедно с непознати хора, но са извън дома. Идеята на тази ограничителна мярка, която Министерство на здравеопазването и съответно регионалното здравно РЗИ наложи, е децата наистина да бъдат в изолирана среда. Нека родителите, моят голям апел, голяма молба към тях е, моля, направете така, че в следващите две седмици наистина децата да си останат в къщи. Това отваря темата за това, че и родител трябва да остане в къщи, а те искат да ходят на работа. Да, но не забравяме, че много от родителите са в същата хипотеза, в която са и децата. Тоест, говорим, че препоръката и към работодателите да предприемат мерки, да, които да могат родителите докато да работят от дома. Докато говорим за изпитите, обаче, друг важен въпрос за всички в системата. Ще отпадат ли още материали? Не, свързани? На този етап не говорим за такива промени. Пак ще кажа, разбира се, динамична е епидемичната ситуация. Тя трябва да бъде овладяна през дисциплината, която всички имаме, съобразявайки се с изискванията на здравните власти, за да можем съответно, когато дойде време за изпитите, те са през май и през юни, втората половина на май, съответно да говорим за здрава ще среда. Ще се удължи учебната година според вас? Според мен на този етап няма основание за това. Ние преживяхме миналата година, която беше доста по-динамична, доста по-стресираща и тя не беше нито удължена.
Естествено, дават се възможности през промените, които се направиха в нормативната уредба, училищата да взимат решенията си в зависимост от ситуацията в конкретното училище. Между другото, това ми дава повод да ви попитам изобщо за мерките. Трябва ли да има някакво общо национално решение според вас в образованието в момента, а не на локален принцип и на принципа на директорите? Знаете ли, аз винаги съм за автономните решения и не можем да сравним ситуацията в София с ситуацията в Силистра. Тя е изключително различна. Не можем да сравним ситуацията в централната градска част на града ни и ситуацията в райони като Панчарево, Нови Искър. Има ли такива училища, където няма никакво ниво на заразяване? Абсолютно. И мога да ви кажа, кои че те много страдаха. Например, в Лозен. В училището в Лозен, което едно, те имат две училища в Лозен, 200 училища, нямат нито едно болно дете и нито един болен учител. Нито един. Но, пак ще кажа, изключително дисциплинирана система, много отговорни хора. И те също се съобразяват. За това, за мен е много важно. А кое е училище, което е най-критично положението спрямо тогава тази статистика? Пак е динамична промяната. Общо взето, в предишните дни бяха, нека да не го назовавам, но беше гимназия и то професионално училище. Голямо училище, голямо училище, да. Професионална гимназия, която с много добър имидж, но явно не, това няма нищо общо с имиджа, просто течение на обстоятелството. Не говоря, нали, че централна част на града, много контакти между децата и извън училище, държа да споделя. Госпожо Кастрева, и в преносен, и в пряк смисъл ви питам, какво научиха децата тази година? Надявам се да бъдат отговорни и да знаят, че никога не могат да придобият знанието, ако те самите не положат усилия за това. Дано това да бъде техният голям урок, защото никой не може на сила да ти даде знание. Това, което те прави най-богат, е това, което знаеш. Но ти го знаеш, ако положиш труд за това. Да, в прекия смисъл. Ето сега някои от тях ще бъдат бъдещи студенти. Достатъчно подготвени ли са? Дефицитите в образованието, които ще станат ясни след известно време? Това са отговорни млади хора, които би трябвало да знаят какво искат да постигнат в този живот, но да знаят и как могат да го постигнат. Много от тях, това го забелязахме и в предишната година, по време на държавните зрелостни изпити, много от тях, които използваха това време наистина, за да се образоват, бих казала. Много от тях, които отделиха време наистина за знание и положиха труд, бяха възнаградени. Да, но този въпрос е свързан и с онова, което се питат и родители, а и не само. Как се контролира какво знаят? Имам предвид, все пак вкъщи, когато си, всеки може да ти помогне. Абсолютно съм съгласна. Това е ролята на учителя. За съжаление и за моите колеги, учителите е изключително тежко време, но ви уверявам, че никой учител не е отказал консултация, дори когато е и неприсъствено. Няма по-щастлив учител от този, който вижда успеха на своите ученици, уверявам ви. Просто някой вече, когато каже, днес ще имам контрол, за тях не е особено притеснение. Когато беше в другата среда, в училище, съвсем различно. Така е, контролът така е по-голям. И за това казвам, че няма алтернатива на присъственото обучение. Има различни подкрепящи методи на обучение и различна образователна среда, но живият контакт не може да бъде заменен. А учителите, имат ли те някакви искания в тази ситуация за тяхната безопасност? Разбира се, че те са достатъчно тревожни, както всички останали. Даже те са хора, които са в рисковата зона. Много от тях изстрадаха през решенията си да се вакцинират, да не се вакцинират, защото те са непрекъснато в контакт с много хора. А защо не се вакцинираха много от тях? Ами, все пак 35% при тази ситуация е един добър процент и мога да ви кажа, че се увеличава броят на желаещите. Добре, благодаря ви много. Надявам се, че наистина това за какъв период от време ще говорим бъде? Говорим за 2 седмици. След 2 седмици ситуацията и в страната, и в София ще е различна и наистина ще се върнем към нормалното образование. Такова, ще бъде щастлива беше. Да го споделим, да бъдем здрави. Очаквам ви. Надявам се, че това ще бъде наистина следващия ни разговор. Като се говорим обаче за мерките, както знаете, вчера бяха въведени и 2-седмични такива във връзка с неразпространението на COVID-19. В някои области в страната и фитнес залите са затворени, а други работят
работите до 30% капацитет. В София все още фитнесите работят до 50%. Как реагират от бранша на по-строгите мерки? Стела Илиева сега ще ни каже добро утро. Добро утро. Ние се намираме в един от столичните фитнеси. Каква е всъщност реакцията за по-строги мерки или отново затваряне? Ще разберем сега от Мария Станчева, управител на фитнеса. Но първо давам думата на Димитър, който е един от трениращите. За вас какво ви е мнението по въпроса? Това дали ще има по-строги мерки или ще затворят фитнесите отново? Аз мисля, за по-строгни мерки не е толкова необходимо в момента, ако сме достатъчно предпазливи. Нямаме нищо да страхуваме. На крайна сметката, спорт е здраве. И здраве дух на здраве тялото. Вие виждате ли някаква причина тук да бъдат затворени? Спазва ли се дистанция? Има ли достатъчно дезинфектанти поставени? Да, има достатъчно. Всичките мерките тук се спазват. Поместението е достатъчно голямо, над 3000 квадрат, както може да виждам. И ако сме предпазливи, както казах, нямаме нищо да страхуваме. Вие вакцинирахте ли се? Още не. Но като ми дойде време, разбира се, съм за вакцина. Благодаря ви. Сега към Мария Станчева, която е управител на фитнеса. Добро утро. Добро утро. Каква е вашата реакция за по-строгите мерки или ако последва затваряне? Как бихме реагирали на това, че всяка сутрин се будим и не знаем дали на другата сутрин ще имаме възможност сами да си изкарваме парите или ще трябва да разчитаме на държавата, на която всъщност очевидно не може да разчитаме. При всяко отваряне се вдъхва някакъв оптимизъм, че този път всичко ще е наред, че обещанията ще се спазят. Уви, обещанията са такива за една седмица, след което е полюсно мнението и ние отново сме най-опасното място. Очевидно, както виждате и както каза клиента, който тренира тук, това не е така. Тоест, спазва си се дистанция? Спазва се дистанция, помещението е голямо, дезинфекцира се. При това тук хората не идват болни, никой, който не се чувства добре, няма сили, знаем какви са симптомите на коронавируса, няма да дойде тук, за да тренира и допълнително да затруднява организма си. Вие успяхте ли да се възползвате от помощите, които се отпускат от държавата? От всичките помощи чакате ли в момента да ви се изплащат някой? Може би тук трябва да благодарим на телевизиите и на вас, защото при миналото ви посещение след това имаше реакция от страна на организациите и тогава започна изплащането на помощи. Все още се чакат такива от типа на помощи за фирмата. На нас служителите ни се изплати това, което трябваше да се изплати, но отново всичко трябва да се излучи някъде, да се покаже на големия екран, за да се реагира. Имате ли някакъв проблем в момента с персонала? Проблем с персонала? Проблемът е това, че на персонала му омръзна и персонала не иска повече да се занимава с това. Хора, които са учили години, които са минавали обучения, отдали са страшно много енергия и време на това да се занимават с спорт, с това да се грижат за здравето на хората, в момента се преориентират и не искат да се занимават с това. Вчера ваши колеги в Плевен и Благоевград излезнаха на протест не само от вашия бранш, но и от други браншове. Вие обмисляте ли такива реакции, ако евентуално ви затворят или намалят още повече капацитета на посещаемост в фитнесите? Не само обмисляме, това е абсолютно задължително според мен. Трябва да има някаква гражданска реакция. Подкрепяме колегите от Благоевград, Плевен и изобщо там, където вече се получи затваряне. И ние също ще се присъединим, ако това се случи тук. Ако ви затворят още веднъж, ще можете ли да отворите отново? Едва отворихме и този път. Всъщност много от колегите фалираха, много изобщо не отвориха. На много им предстои фалит, въпреки отварянето, защото няма как това да не се отрази. Така че всеки път се чудим дали това ще е последното ни отваряне. Благодаря ви. Чухте какво каза управителя на този фитнес. Хората са наистина притеснени от последващо затваряне или по-строги мерки. Напълно са против това нещо да се вземе като вариант. Това е от тук. Благодаря ти, Стела. Това, за което настояват, е напълно логично и нормално, що се отнася до икономическата логика, е да имат предвидимост. Продължаваме да следим темата след малко, след новините в 8. Тук ще бъде Богдан Кирилов, за да си говорим за ваксините и всички неща, които са свързани с тях. Така че останете с нас.
Добро утро, уважаеми зрители. На онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания, една от основните теми в и днешното предаване е свързана с вакцинирането и ваксините. Всички притеснения, конспирации и факти ще коментираме в следващите минути. Тук вече Богдан Кирилов, директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. Добро утро, здравейте. Здравейте. Едно от нещата, които следим, е и вашето мнение и въпроси, които задавате на нашата Facebook страница. Днес ви питаме, имате ли някакви притеснения, свързани с вакцинирането. Тук въпрос е свързан както с здравословни такива притеснения, така и свързани с организацията. И именно в тази посока са и вашите коментари. Така че едно по едно сега ние тук ще търсим отговори. И да започнем именно с това, господин Кирилов. Дания спира време на използването на ваксини на AstraZeneca заради едни партиди, които имат съмнения, че са предизвикали някакви здравословни причини, проблеми. Основателни ли са тези притеснения? Реакцията на част от държавите беше продиктувана от блокиране на една партида от страна на Австрия, тъй като те са установили, че в два случая се наблюдават тромбоемболични събития при лица, които са вакцинирани. Европейската агенция по лекарствата в момента заседава, тъй като Комитета за лекарствена безопасност има среща и по време на тази среща се анализира цялата информация, която е налична по тези казуси. И становището на Европейската агенция по лекарствата като регулатор е, че на този етап няма доказателство да има причинно-следствена връзка и за това не препоръчва държавите да блокират. Част от държавите обаче преценяват, че искат като временна мярка да извършат такова блокиране, без да са налични доказателства за това. Ние обаче не сме от тези държави. Да, при нас направихме бърз анализ на съобщенията за нежелани лекарствени реакции, които постъпват както в резитата, така и в агенция по лекарствата. Специално за тази партида, за която стана въпрос, нямаме такива съобщения. Направихме и сравнение на честотата на съобщения на нежелани лекарствени реакции за тази партида спрямо останалите за всички ваксини. И виждаме, че тя дори е по-ниска спрямо средната честота и затова нямаме основание на този етап да предприемаме никакви действия, защото такива са инструкциите и на европейските институции. Тогава защо като че ли атаките са все срещу тази ваксина? Знаем, че имаше притеснения свързани с това, трябва ли и на по-възрастните хора тя да бъде поставена. Сега свързани с някакви странични ефекти. На какво го давате? В момента вече положителната новина е, че от вчера има четвърта разрешена за употреба ваксина и при такава масова кампания и при толкова много вакцинирани лица в отделните държави и в Европейския съюз като цяло, винаги ще има събития, които следва да бъдат анализирани. Това е едно от предимствата на системата, която е изградена за проследяване на лекарствена безопасност, че именно поради факта, че всички държави са изключително ангажирани в този процес и всички участници в вакцинационната кампания, това дава възможност много рано да се сигнализира, когато има потенциални рискове. На този етап извършения анализ показва, че няма такива, като продължава детайлното проследяване на всички ваксини, не само на Оксфордската ваксина, на всички ваксини, които са разрешени за употреба. Това ще бъде практика и за тези, които получат бъдеще разрешение. Но ето и сега нашите зрители ни пишат. Все още се притесняват от факта, че като че ли много набързо бяха направени ваксините и като че ли тестването им продължава в момента. И то на доста голям период и хора в този един момент. Има спекулации в тази посока. Реално, изключително голям брой участници има в клиничните изпитвания, които дават основание Европейската агенция по лекарствата да препоръча за разрешаване за употреба всички 4 до момента разрешени за употреба си. Ще ви дам пример с последната, тази на Янсен. 44 000 са участниците в клиничното изпитване. Това е едно много мащабно клинично изпитване, което позволява да бъдат натрупани данни, те да бъдат анализирани и да се направи преценка дали съответната ваксина отговаря на европейските изисквания и да получи разрешение за употреба. От друга страна беше безпрецедентно мобилизирането както на експертния потенциал на Европейския съюз, така и чисто финансово Европейската комисия подпомогна производителите, така че да може по-бързо да бъдат проведени клиничните изпитвания, да бъдат натрупани необходимите данни и съответно да бъде извършен анализ и да се вземе решение.
Да, казвахме и вие сега наистина потвърждавате това, че има различни ваксини. Те първо ще има и още ваксини. Но господин Кирилов, кога ще има реално избор хората каква ваксина да използват? Има и такива казуси, разказахме ги в новините. Личните лекари са препоръчали една ваксина на своите пациенти заради здравословното им състояние. Тя обаче не е налична в момент. Да. Виждате, че и усилията на Европейската комисия са насочени именно в тази посока. Производителите да изпълняват ангажиментите, които са приели, като Европейската агенция и съответно националните агенции оказват максимално регулаторно съдействие за това производството да се случва максимално бързо и да бъдат произвеждани и доставени дози. Тоест няма отговор на въпроса кога ще има от всички ваксини. Всичко, което зависи от държавите членки, се прави. За съжаление, при производителите, действително, производството на ваксини е един изключително сложен и стриктно регулиран процес, но в крайна сметка усилията са насочени в тази посока и затова смятам, че в следващите седмици и месеци ще видим, че ще има доста по-големи доставки, което ще позволи ускоряване на процеса. Но на този фон, че все още има недостиг и се чакат от някои страни да им пристигнат ваксините, излиза информация, че всъщност Европейския съюз продължава да изнася за трети страни ваксини. Вярно ли е това? На територията на Европейския съюз има производители, които произвеждат за трети страни. Тъй като има държави, които ограничават износа към Европейския съюз, това беше предприета мярка, която е съгласувана с Европейската комисия от част от държавите, да се наложи също такава забрана за износ, за да може тези ваксини да остават на територията на Европейския съюз. По примера на Италия, която спря пратка за Австралия. За това ли говорите? Да, за това. Тоест в момента не се изнася толкова много ваксини срещу COVID-19, въпреки недостига в Европейския съюз. Спрян е този процес. Да, като тук има една разлика. Това не са ваксини, които са произведени и предназначени за европейския пазар, но независимо от това, тъй като останалите държави предприемат такива мерки за ограничаване, усилията на Европейския съюз и на Европейската комисия са именно в тази посока да се осигури максимално бързо и максимално голямо количество за европейските граждани. Не се знае много за договора на Европейския съюз с отделните компании за ваксини. Имам доста информация, която е търговска тайна. Но как се отговаря на конспирацията, да я наречем за сега, за това, че договорите са толкова обвързващи с компаниите, че първо не може да се лавира относно търсене на отговорност, защо в момента няма достатъчно ваксини, не се изпълняват тези договори. И второ, отговорността, която носят производителите, свързана с страничните ефекти. Да. По отношение на втората част, защото това е регулаторния аспект на въпроса ви, при издаване на разрешение за употреба от Европейската комисия, производителите носят цялата регулаторна отговорност. Тоест, те трябва да гарантират, че лекарственият продукт, в случая ваксината, която е получила разрешение за употреба, отговаря на изискванията за качество, ефикасност и безопасност. В случая, това, което казвате за нежеланите лекарствени реакции, производителите носят регулаторната отговорност за това нещо. По отношение на сроковете за доставка, тъй като това е с по-юридически аспект въпрос, мога да ви уверя, че и Европейската комисия и всички държави членки полагат максимално усилия да бъдат изпълнявани договорите. Ще бъдат потърсени правата, разбира се, но в тази ситуация усилията трябва да бъдат насочени именно към подсигуряване и от страна на институциите на производството, така че да бъде гарантирано максимално бързо и максимално голямо количество от ваксини. Като говорим още за страничните ефекти, при вас какви сигнали, оплаквания пристигат? Вие ли ги обобщавате? На този етап има около 840 постъпили съобщения за нежелани лекарствени реакции. Честотата е ниска, под 3 на 1000 поставени ваксини, като почти всички са описани в кратката характеристика на лекарствените продукти, очаквани нежелани лекарствени реакции. Но вчера разбрахме, че е имало и смъртен случай.
Да, само че анализа, който беше направен и проверките потвърждават, че не е свързан с вакцинацията. Беше направена проверка, така че в това отношение за сега в България няма потвърден случай. Като си говорим обаче за организацията на вакцинирането, доста въпроси свързани и с това. Например, хората, които вече са си поставили първа доза на AstraZeneca, кога ще си поставят втора? Има ясна препоръка от страна на Националния вакцинационен щаб. Това ще бъде на 70-я ден, 10-та седмица. Така е направено и предвиждането в съответствие с предстоящите доставки. Постоянно се анализира постъпващите количества и това, което получаваме като информация за предстоящи доставки, така че да може да бъде гарантирано и поставянето на втората доза. Аз ви питам във връзка с това, че някои хора си направиха сметката, че втората доза ще дойде доста по-рано и те ще могат спокойно, например, да пътуват, защото някои страни въвеждат такива ограничения и искат паспорт, за да видят дали са имунизирани или не. И сега, когато срока е 2 или 3 месеца, някак си не се ли ограничават и правата, и не се нарушават правата на тези хора? Такива са официалните препоръки и аз считам, че водещо трябва да бъдат медицинските ползи от вакцинацията, а не такъв тип странични неща. А знаем, че все още няма категорично и официално решение на Европейската комисия. Работи се в тази посока за вакцинационните паспорти, но това нещо ще отнеме време. За това се следва стриктно както информацията и препоръките в кратката характеристика, в съответствие с разрешението за употреба, така и самата организация на вакцинационния процес в страната. По-рано и в пряко включване в нашето предаване, лични лекари призоваха за това да се промени алгоритъма, методиката, организацията на разпределянето на ваксини. При тях да пристигат и повече. Обмисли се някаква промяна в този случай? Министерството и щаба се стремят да има максимална гъвкавост в зависимост от това какви дози постъпват в страната. Това, за съжаление, е основният проблем. Видяхме, че организацията позволява да бъдат правени много висок брой вакцинации на ден. Всичко зависи от това колко доставки ще бъдат извършени в страната. Затова, когато в следващите седмици се надяваме действително да получим по-големи количества, съответно и самата организация ще бъде адаптирана така, че да има и по-голямо количество при общо практикуващите лекари. Много хора се оплакаха от това, че дълго време стоят на опашки и то при студено време. Връщат ги от едно място на друго. От вчера, знаем, е възможно вече разпределението, т.е. вакцинирането по електронния регистър. Затова ви питам, каква е организацията в момента? Създаде ли се хаос, зелени коридори, списъци при личните лекари, после електронния регистър? Такъв тип мащабен процес винаги е свързан и с логистични затруднения. Именно за това са и тези усилия да бъде направена такава организация, че да не се налага продължително чакане и да не се създава хаос. В момента приоритетно се изпълняват фазите от 1 до 4. Стартира и платформата за електронно записване. Така че се надяваме, че в следващите седмици организацията ще се подобрява. Всички участници в този процес насочват усилията си именно в тази посока. Да, и ние се надяваме това, защото виждаме, че хора биват връщани. В системата пише едно място, че могат да се вакцинират. Отказват, че там не могат да се вакцинират. Така че наистина, може би, нещата трябва малко да се подобрят в тази посока. Трябва да имаме предвид, че е доста голям броя на имунизационните пунктове. И затова вероятно ще има динамични промени и за в бъдеще. Не може да считаме, че към момента каквато е ситуацията, тя е идеална и няма да се променя за бъдеще. Напротив, показали сме, че когато видим, че нещо не функционира правилно, веднага се предприемат мерки и тези проблеми се отстраняват. Може ли някой да се купи ваксина от друга страна, така каквато в нашата все още не се предлага, и да поиска от личния си лекар или от някой друг лекар да му я постави? В България могат да се прилагат само разрешени за употреба лекарствени продукти. В момента има 4 разрешения за употреба ваксини, така че те могат да бъдат прилагани в страната. А тези, които се прилагат в страната, абсолютно категорично ли може да се каже, че първо са достатъчно ефикасни и ефективни за всички мутации на вируса и второ са безопасни? Това са 4-те ваксини, за които е извършена най-подробна оценка на документацията и клиничните и предклиничните данни, както и данните за качество. Виждаме, че в някои държави
се извършва процедура, която е за спешно разрешаване за употреба, което позволява прилагане на ваксина без производителя да носи отговорност и без да бъде извършена такава оценка. В България имаме възможността реално да се прилагат първите три разрешени за употреба, които са налични, и се надяваме в най-скоро време вече и четвъртата ваксина. Аз ви питам и във връзка с все повече гласове в посока на това, защо няма руска ваксина, кога ще има руска ваксина? Както за руската, така и за всички останали ваксини се спазват процедурите и законодателните изисквания на Европейския съюз и националното законодателство на всяка държава. Хубаво е, че Европейската агенция стартира процедура за разглеждане на документацията на руската ваксина. Следим с внимание как се развиват нещата. Надявам се в следващите седмици да има и по-конкретна информация по отношение на срокове, ако се потвърди, че тя отговаря на европейските изисквания. Но абсолютно категорично, независимо с каква ваксина, гарантирана ли е втората доза на всички до момента ваксинирани? Да, по отношение на информационните РНК ваксини, до момента се пази втората доза, така че се гарантира поставянето и когато дойде времето. За Оксфордската ваксина, както казахме, тъй като в времето е отдалечено поставянето на втората доза, на този етап се поставят всички налични, като в даден момент този процес ще бъде преустановен, за да може да се гарантира и поставянето на втората доза. Днес ще идват още дози ваксини, така че надяваме се и организацията и разпределението по тях да помогне на хората. Благодаря ви много за този разговор в нашето студио. Продължаваме с една тема, която седим в нашето предаване, свързано с зимното изкачване на К2. Знаете, експедиция, която, за съжаление, загуби живота си и големият наш алпинист Атанас Скатов. Имаше доста упреци, свързан с организацията на това зимно изкачване. Изобщо дали то се е случило, между другото? И този въпрос сега стои. Та, сега с Карина Караниотова ще коментираме тази тема. Кари, добро утро! Добро утро, Хриси! Първо, мина време от това зимно изкачване. Взеха ли си необходимите поуки? Какво всъщност се случи тогава, през няколко месец? Всъщност, след като тази зима на К2 загинаха петима големи алпинисти, тази зимна експедиция наистина стана обект на големи нападки и започнаха да се задават най-различни въпроси. Твърде комерциална ли е била? Защо по пътя нагоре е било толкова трудно да се катериш в един буквално сноп от въжета? Защо горе е нямало достатъчно палатки? Къде е била липсата на комуникация? Защо е нямало кислород? Защо тези хора на четвърти, всъщност най-тежката нощ, срещу 5 февруари, прекарват една изключително тежка нощ на лагер 3? 25 човека си представи, са нагъчкани буквално като сардини в 4 палатки. Не знам точно какво е било разпределението на палатките, защото някой имал го 6 човека, те са били лични, но фирмата е била осигурила само 2 палатки. Защо не са им казали да занесат повече нагоре? И тази нощ, тогава всъщност на 5-ти загива и нашето момче Наско Скатов, защото, не искам да казвам защо, това каза, че е негова грешка при слизането, но със сигурност някакво влияние тогава на всичките тези хора оказва тази нервна нощ в тези условия. Може ли да си представиш в какъв студ и да не можеш да си починеш, да не можеш да хапнеш? Нещо повече. Тук ставаше дума и за това, този връх до сега не беше изкачан през зимата. Да. Сигурно има основания за това. Появиха се спекулации дали изобщо в момента е имало такова зимно изкачване от 10-тимата непалци или лъжат за да. Това. Значи в материала, който ще видите, Нирмал Пурджа, който е един от лидерите на експедицията, която се случва на 16 януари, каза, че те са били изключително добре подготвени, знаели са много добре какво правят, имали са точния прозорец и успели са да се качат на върха. Показват това клипче отгоре. Наистина появяват се и съмнения. Появяват се съмнения това дали той е използвал кислород. Всъщност на клипчето то се вижда, че той е без, но те казват, че през нощта евентуално
е използвал кислородата, след това се е качал без. Но той казва, че хората, които не разбират само от високата планина, могат да го кажат това, защото по този начин той, ако диша през нощта, ще се обърка климатизацията. Да, всъщност тук и въпросът важният, затова и поставяме тази тема сега, свързано дали се са изкачвали изобщо или не, защото казаха, че са сменени всички въжета от тази зимна експедиция. Да, да. Ако изобщо такава не е имало, наистина това стари въжета ли са били, Наско Скатов, на какво въже се е качил. Последно изречение, те молят, в което и да анонсираме това, което сега нашите зрители ще видят. Много се радвам, че имах възможност да говоря сега с тези големи алпинисти, особено Нимс, който е качил всичките 14 хилядници за 6 месеца. Представиш ли си това какво нещо е? Страхотно, наистина, постижение. Той е много велик. Добре. И останалите също им благодаря за интервютата. Саджит Сатпара, синът на Али, който загина, и последният, който е бил с Наско, гръцкият алпинист Антонио Сикарис. Нека да ги видим. На 16 януари тази година Нирмал Пурджа и още 9 непалци осъществяват първото успешно зимно изкачване на К2. Нирмал дори успява да изкачи върха без кислород. Постижението обаче бързо беше помрачено от смъртта на Серджи Миноте, който се хлъзна и загина на слизане от върха. Подобна съдба сполетя и българският алпинист Атанас Катов, а безследно изчезнаха исландецът Джон Снори, неговият пакистански водач Али Сатпара и чилиеца Хуан Пабло Мор. Последваха редица обвинения за лоша организация на експедицията. Чуха се дори коментари, че след като непалците са постигнали целта си, са оставили останалите да се оправят както могат и че всичко е прекалено комерциално. Според Нирмал, по-известен като Нимс, не е разумно да очакваш някой да ти помага на 8000 метра. Трябва да разчиташ на себе си. Да, трудно беше, но успяхме да се качим заедно на върха. Не трябваше да чакаме никой друг. Ние бяхме брат до брата, прегръщахме се и пеехме химна на Непал. Изпратихме наистина едно силно послание към света. Послание за силата на обединението. Никога не разчитайте на водачите, на шерпите или на вашия тим. Въпросът трябва да бъде, мога ли аз да го направя физически това, защото на тази височина всеки страда. А зимата на К2, ако разчитате някой да се грижи за вас и да ви пази, о Боже мой, никой не може да ви пази, когато е толкова екстремно и толкова студено. Минус 65 градуса, леле, дори не можете да си го представите това. Повечето хора в момента при изкачване се доверяват на шерпите, защото те са тренирани. Шерпите имат техническа подготовка и са свикнали с суровите условия в планината. Затова много катерачи им се доверяват, заради това, че са добре тренирани. Ето защо е добре да наемеш високопланински водач. Така изкачването е много по-лесно. Но понякога катерачите наемат шерпи, които според мен не са достатъчно силни физически и не са достатъчно съсредоточени. Истина е, че международните катерачи ни плащат за това да фиксираме въжета, да носим палатки, но понякога условията и времето просто са много лоши и ние не можем повече да помогнем с нищо, когато нещо се случи. Детайлите създават или успех, или трагедия. Тази експедиция беше триумфа, защото 10 човека качиха върха, но 5 загинаха. Важно е да се знае, че това бяха независими експедиции. Бяхме 4 групи и всеки беше там за себе си. Аз не съм отишъл там, за да фиксирам въжета за някой друг, както и Мингма Джи не беше отишъл за това. До лагер 1 имаше фиксирани въжета, направени от Али Сатпара и неговия тим. След това подсигуряване беше направено от непалския тим и дори не поискахме пари за това. А след това чухме лоши неща за нас. Но това, което хората не разбират, е, че ние не сме там, за да водим когото и да било. Най-лошото, което чух, е, че нашият тим е отрязал въжетата, когато са слизали надолу. Това наистина е лудост. Второто най-лошо нещо, което чух, е, че отборът на Нимс е направил две линии от лагер 3. Едното въже отивало към върха, а другото към смъртоносен край. Кой въобще измисля подобни неща? Как е възможно?
Атанас се е качвал на толкова много 8000-ници. Как може да се каже, че е неопитен? Той е опитен, разбира се, но К2 през зимата е екстремно следващо ниво. Така ли ще кажете и за останалите, които загинаха там? За Серджи Миноте? Не, той е много опитен. Не казвайте това, седейки наудобно вкъщи. Напротив, те бяха много опитни, но се случиха тези инциденти в планината, от които никой не е застрахован при този наистина екстремен спорт. Според Саджид Садпара, синът на загиналия Али Садпара, причината за падането на Наско не е в старите въжета. Има много стари въжета на К2, но мисля, че Наско беше добър катерач и мисля, че е негова грешка падането, защото нямаше скъсано въже по целия маршрут. Аз слязох по същия маршрут. Всъщност, Наско изкара нощта с нас в лагер 3, преди да стане инцидента. На повечето планини винаги ще има стари въжета, но това, което хората не разбират, че наистина е трудно да оцелиш правилното въже, както успяхме с моя тим. Ние вървяхме по същия път. Никой не е направил въжета специално за мен. Ние всички минахме оттам успешно. Затова през цялото време мозъкът ти трябва да работи много бързо. А на толкова високо ниво често съзнанието ти е замъглено и е трудно. Но да, права си. Трябва да се почистят старите въжета. И ако останат само две нови, едно за нагоре и едно за надолу, то това ще помогне. И тогава ще има по-малко предпоставки за такива инциденти. Акцията за прочистване на К2 от стари въжета започва през юни или юли. Тя е по инициатива на Саджид, а в нея ще участва и Нирмал. Гръцкият алпинист Антонио Сикарис, който е един от последните видя у Наско, е убеден, че планината има спешна нужда от това. Например, трябваше да има едно фиксирано въже в един и същи цвят по целия маршрут, но такова нямаше. Имаше много различни въжета, нови и стари. Всички в различни цветове. Това беше много объркващо и опасно. Това беше основният проблем на организаторите, а на второ място не бяха организирани добре палатките на лагер 3, а без палатки за нас беше невъзможно да си починем. Когато стигнахме на лагер 3, палатките бяха само две. Останалите две бяха на Тамара и на Али. Организаторите бяха подсигурили само две. Това означава, че бяхме 20 човека в две палатки за 4. Понякога в планината имаш лошо чувство, но не можеш да направиш нищо, но времето не ти позволява. Искаш, но не можеш. Когато хората започнаха да се връщат от лагер 3 и моите хора не се върнаха на базовия лагер, знаех, че нещо лошо е станало. Но времето беше лошо и аз не можех да се върна. Исках да тръгна да ги търся, но не можех. Затова останах на базовия лагер и започнах да проверявам кога времето ще е по-добро, за да тръгна да ги търся. Саджид ще продължава да търси телата на баща си Али, на Снори и на Хуан Пабло Мор. Убеден е, че ще ги намери. Мисли, че те все пак са успели да качат върха и е станал инцидент на връщане. Мисля, че силният вятър ги е блъснал и те все още са някъде там, закачени на някое въже. И ако са добри условията през лятото, мисля, че ще можем да намерим телата. Най-добрият приятел на Скатов в експедицията пък е гръцкият алпинист Антонио Сикарис, който не може да спре да мисли за случилото се. Моите спомени са още там. Загубих много добри приятели, особено Атанас. Той беше най-добрият ми приятел в Хималаите и е много тежко за мен. Много ми е мъчно, че го загубих. Всички, които го познаваха, знаят, че той постоянно се усмихваше и беше много мил и забавен. Той ми каза една седмица преди старта. Не се чувствам добре и няма да успея до върха. Студено е и организацията не е добра. Всъщност, повече дори не опитаха до върха. Мислех, че Атанас също ще остане на базовия лагер, но в крайна сметка той реши да пробва. Беше много силен, успя да изкачи два лагера за един ден, без храна, без вода, изморен. Просто беше много лесно да направи една малка грешка и да умре. Вчера Атанас Катов трябваше да празнува своя рожден ден. Хубави събота и неделя, уважаеми зрители, до понеделник 5.55.